Глава 15. Сидни. Аз, защо се бавиш толкова? Цял роман ли пишеш? Не зная дали това, че му разтривам раменете, го приспива, но от цели 5 минути само се взира в телефона си. Рич, извинявай. Изгубих се в мислите си. Аз, виждам. Е, защо звуци от кедър? Рич, историята е доста дълга. Нека си взема лаптопа. Отварям съобщенията ни във Фейсбук на телефона си. Когато той се връща, се обляга на плота на няколко крачки разстояние от мен. Забелязвам, че е увеличил разстоянието между нас и това ме кара да се чувствам малко неудобно, защото зная, че не трябваше да разтривам раменете му. Прекалено е, предвид това, което се случи между нас, но се чувствам виновна, защото зная, че раменете го болят заради мен. Не се оплаква от това, което седенето на пода му причинява, но виждам, че понякога го болят раменете. Особено след вечери като последната, когато писахме цели 3 часа без прекъсване. Помолих го да започне да свири на пода, тъй като нещата изглеждат по-трудни, когато е на леглото. Ако не продължавах толкова много да си падам по неговото свирене на китара, може би това нямаше да е чак такъв проблем. Но определено все още си падам много по музиката му. И бих казала, че определено си падам по него, но това всъщност е прекалено меко казано. Дори няма да се опитвам да определя какво изпитвам към Рич, защото отказвам да допусна мислите ми да вървят в тази посока. Нито сега, нито когато и да е. Рич, вече свирехме заедно като хоби от около 6 месеца, когато получихме първата си покана за участие в местен ресторант. Оттам искаха да им дадем името на групата, за да го впишат в програмата. Преди това не гледахме на себе си като на истинска банда, тъй като всичко беше само за наше забавление, но онази вечер заедно стигнахме до извода, че може би би било добре да имаме име за местни участия като това в ресторанта. Редувахме се да предлагаме имена, но не можехме единодушно да приемем никой от тях. В един момент Бренан предложи да се казваме изродските жаби. Разсмях се. Казах му, че звучи като име на пънк група и че ни трябва име, което звучи по-акустично. Той се разстрои и каза, че всъщност не би трябвало да коментирам как звучи музиката или имената, тъй като, ами. Сещаш се, тъпите шеги за глухи, казани от по-малкия ми 16 годишен брат. Както и да е, на Уорън му стана неприятно от самонадеяността на Бренан, затова каза, че името ще избера аз, а останалите ще трябва да го приемат. Бренан се ядоса и излезе, като каза, че вече не иска да бъде част от групата. Знаех, че това си беше просто едно от типичните му избухвания. Не се случваха често, но когато избухнеше, го разбирах. Искам да кажа, момчето на практика отрасна без родители и се отгледа сам, затова смятах, че всъщност е порядъчно зрял, въпреки тези редки гневни изблици, които имаше от време на време. Казах на момчетата, че искам да помисля малко. Опитах се да намеря име, което да означава нещо за всички, но най-вече за Бренан. Замислих се за първото нещо, което ме запали по музиката. Бренан беше на около 2 години, а аз на 5. Вече споделих с теб какви качества притежаваха родителите ни, затова няма да се връщам на това. Но освен всичките им проблеми с наркотиците, те обичаха и купоните. Щом приятелите им започваха да пристигат, вечерта ни изпращаха по стаите. Забелязах, че Бренан винаги се събужда с същата пелена, с която е бил, когато си е легнал. Никога не проверяваха дали всичко е наред с него. Никога не го хранеха през нощта, не сменяха пелените му, дори не проверяваха дали диша. Вероятно това е било така още като е бил бебе, но го забелязах едва когато започнах да ходя на училище, предполагам, че защото преди това съм бил прекалено малък. Беше ни забранено да излизаме от стаите си вечерта. Не си спомням защо ме беше страх толкова много да излизам от стаята си, но със сигурност съм бил наказван за това по-рано, в противен случай това не би ме притеснявало. Изчаквах купонът да приключи и родителите ми да си легнат, след което излизах от стаята си и отивах да проверя Бренан. Проблемът беше, че не чувах, затова никога не знаех кога ще спре музиката и никога не знаех дали са отишли в спалнята си, защото не ми беше разрешено да отварям вратата на стаята си. Вместо да рискувам да бъда хванат, просто долепях ухо към пода и усещах вибрациите на музиката. Всяка вечер лежах така незнайно колко време, чакайки музиката да спре.
Започнах да разпознавам песните по начина, по който ги усещах, докато бях долепил ухо на пода, и се научих да предусещам песните, които следват, тъй като всяка вечер пускаха едни и същи албуми. Дори се научих да потупвам с техния ритъм. След като музиката спреше, продължавах да седя в същото положение, долепил ухо на пода, и изчаквах да усетя стъпките на родителите ни, за да разбера кога са отишли в спалнята си. След като вече знаех, че теренът е чист, отивах в стаята на Бренан и го вземах при мен. Така можех да му помагам, ако се събуди с плач. Което ме връща към въпроса как съм измислил името на групата. През всички тези вечери, когато тялото и ушите ми бяха долепени до пода от кедрово дърво, се научих да разпознавам акордите и звуците. Оттам идва и името звуци от кедър. Вдишай, издишай. Туп, туп, пауза. Дори не осъзнавам колко съм напрегната, докато не виждам побелелите кокълчета на ръцете си, които държат телефона. И двамата оставаме неподвижни за няколко секунди, докато се опитвам да избия образа на 5-годишния Рич от главата си. Стомахът ми се свива. Аз предполагам това обяснява защо толкова добре различаваш вибрациите. И вероятно Бренан се е съгласил името да е такова, защото е невъзможно да не го оцени. Рич, Бренан не знае тази история. За пореден път ти си единственият човек, с когото някога съм я споделял. Вдигам отново очи към неговите, но проклета да съм, толкова съм зашеметена, че дъхът ми спира. Той е на прилично разстояние от 3 педи, но имам чувството, че докосва всяка част от мен, върху която се спират очите му. За първи път от доста време страхът отново си проправя път към сърцето ми. Страх, че в някой от тези моменти никой от нас няма да може да устои на изкушението. Той остави лаптопа си на плота и скръства ръце пред гърдите. Преди погледите ни да се срещнат, очите му се спират върху краката ми, след което бавно се отместват нагоре по цялата дължина на тялото ми. Очите му са присвити и съсредоточени. Начинът, по който ме гледа, ме кара да искам да се втурна към фризера и да се скрия вътре в него. Очите му се спират на устните ми и той тихо преглъща, след което се протяга и взема телефона си. Рич, сит, бързо. Кажи ми твой сериозен недостатък, необходим ми е веднага. Насилвам се да се усмихна, макар вътрешно да крещя, че не искам да му пращам съобщение с мой недостатък. Сякаш пръстите ми се борят с себе си, докато се плъзгат по екрана пред мен. Аз, понякога, когато съм ти ядосана, изчаквам да обърнеш поглед и започвам да ти крещя обидни неща. Той се засмива и след това ме поглежда отново. Благодаря ти, казва с устни без глас. За първи път казва думи с устните си и ако точно в този момент не се отдалечаваше от мен, щях да го помоля да го направи отново. 1-0 в полза на сърцето. Звезда, звезда, звезда. След полунощ е, но най-накрая приключихме с добавянето на глазура към петата, последната торта. Той почиства разпилените остатъци от продукти от плота, докато аз слагам фолио върху формата за торта и я слагам при останалите 4. Рич, утре вечер най-накрая ще се запозная ли с твоята тежка форма на алкохолизъм? Аз мисля, че вероятно да. Той се ухилва и изгася лампата на кухнята. Отивам към дневната, за да изключа телевизора. Лоран и Бриджит трябва да се приберат в следващия 1 час, затова оставям лампата на дневната светната. Рич, ще ти бъде ли странно? Аз, кое? Да съм пияна? Не. Аз съм много добра в това. Рич, не. Имам предвид маги. Поглеждам към мястото, където е застанал, пред вратата на стаята си, гледайки телефона си, без да ме поглежда в очите. Изглежда нервен от това, че изобщо е задал този въпрос. Аз, не се притеснявай за мен, Рич. Рич, не мога да не се притеснявам. Имам чувството, че съм те поставил в неловка ситуация. Аз, не си. Искам да кажа, не ме разбирай погрешно, щеше да е по-добре да не си толкова привлекателен, но поне се надявам Бренан доста да прилича на теб. Така, докато утре вечер се натискаш с маги, аз може да се позабавлявам диво и пиянски с по-малкото ти братче. Изпращам съобщението и веднага се сепвам. Какво, по дяволите, си мислех? Това не беше смешно. Трябваше да бъде смешно, но вече минава полунощ, а никога не ме бива в смешките след полунощ. По дяволите. Рич продължава да гледа екрана на телефона си. Челюстта му трепери и поклаща леко глава, след което поглежда към мен, сякаш току-що съм го простреляла в сърцето. Прокарва ръка през косата си, след което се обръща и се запътва към стаята си. Аз съм
Ужасна. Втурвам се към него и слагам ръка на рамото му, подтиквайки го да се обърне. Той извърта рамо, за да отблъсне ръката ми, но спира и се обръща леко към мен с неразгадаемо изражение. Правя стъпка в страни, за да застана с лице към него, така че да е принуден да ме погледне. Шегувах се, казвам бавно и сериозно. Съжалявам. Лицето му продължава да е напрегнато и дори леко разочаровано, но взема телефона си и започва да ми пише. Рич, именно в това е проблемът, Сидни. Би трябвало да можеш да се натискаш с когото си поискаш, а на мен не би трябвало да ми пука изобщо. Притаявам дъх. В първия момент това ме вбесява, но след това се спирам на думите, които разкриват цялата истина за това, което казва. Не би трябвало. Не каза, не ми пука. Каза, не би трябвало да ми пука. Поглеждам към него и виждам, че лицето му е толкова изпълнено с болка, че сърцето ми се къса. Той не иска да се чувства така. Аз не искам той да се чувства така. Какво, подяволите, правя? Прокарва и двете си ръце през косата, поглежда към тавана и стиска очи. Остава така известно време, след което издиша, слага ръце на хълбоците си и свежда поглед към пода. Чувства се толкова виновен, че дори не може да ме погледне. Без да среща очите ми, вдига едната си ръка и ме хваща за китката, след което ме придърпва към себе си. Притиска ме към гърдите си, обвива едната си ръка около кръста ми и поставя другата си ръка на тила ми. Ръцете ми са скръстени и притиснати между нас, когато допира буза към главата ми. Диша тежко. Не се отдръпвам от него, за да му изпратя съобщение с мой недостатък, защото не мисля, че има нужда от това точно в този момент. Начинът, по който ме прегръща, е различен, по нищо не прилича на всички онези моменти през изминалите седмици, когато се налагаше да се разделим, за да можем да дишаме спокойно. Сега ме прегръща така, сякаш съм част от него, едно наранено продължение на сърцето му, и сякаш осъзнава как то трябва да бъде премахнато. Оставаме така няколко минути и започвам да се чувствам изгубена в обятията му. Начинът, по който ме прегръща, ми дава бегла представа какви биха били нещата между нас. Опитвам се да избутам тези две думи някъде навътре в съзнанието, тези две думи, които болезнено си прокарват път навън, когато сме заедно. Някой ден. Звукът от хвърляне на ключове върху плота зад мен рязко ме връща към действителността. Отдръпвам се и Рич прави същото веднага, щом усеща потрепването на тялото ми. Поглежда на драмото ми и към кухнята, а аз се обръщам. Лоран току-що е влязъл. Застанал е с гръб към нас и събува обувките си. Ще го кажа само веднъж и искам много добре да ме чуеш, казва Лоран. Все още е с гръб към нас, но аз съм единствената, която може да го чуе, затова зная, че коментарът му е насочен към мен. Той никога няма да се раздели с нея, Сидни. Прибира се в стаята си, без дори да погледне през рамо, оставяйки Рич да си мисли, че не ни е видял. Вратата към стаята на Лоран се затваря и аз отново се обръщам към Рич. Очите му все още са приковани към вратата на стаята на Лоран. Когато отново се обръщат към мен, те са изпълнени с толкова много недоизказани неща, които зная, че би искал да ми каже. Но не го прави. Просто се обръща, влиза в стаята си и затваря вратата след себе си. Оставам напълно неподвижна, докато две огромни сълзи се отронват от очите ми, оставяйки следа от срам по лицето ми. Рич, Бренан, обичам да вали. Изглежда, че ще пристигна на време. Но ще съм само аз. Момчетата няма да могат да дойдат. Аз, ще се видим, когато пристигнеш. А, и преди да си тръгнеш утре, гледай да си вземеш нещата от стаята на Сидни. Бренан, тя ще бъде ли там? Най-накрая ще се запозная ли с момичето, което земята ни прати? Аз, да, ще бъде тук. Бренан, не мога да повярвам, че не съм попитал досега, но тя готина ли е? О, не. Аз, дори не си го помисляй. Преживя доста неща, за да я добавяш към списъка с завоеванията си. Бренан, о, чувство за собственост. Хвърлям телефона си на леглото и дори не си правя труда да отговоря. Ако го предупредя на всяка цена да стои далече от нея, това само ще го амбицира да положи повече усилия, за да я има. Когато снощи се пошегува за натискането с него, тя се опитваше да разведри сериозността на ситуацията, но начинът, по който се почувствах от съобщението й, ме ужаси. Не заради факта, че ми писа, че може да се натиска с някого. Това, което ме ужаси, беше моята първосигнална реакция.
Искаше ми се да хвърля телефона в стената и да го разбия на милион малки парченца, след това да я притисна към стената и да й покажа всички начини, по които бих могъл да я накарам повече да не си помисля за друг мъж. Това чувство не ми хареса. Може би трябва да насърча Бренан. Може би ще бъде по-добре за връзката ми с Маги, ако Сидни започне да се среща с някой друг. Ох! Вълната от ревност, която току-що ме обзе, е като цунами. Излизам от стаята и се отправям към кухнята, за да помогна на Сидни да приготви нещата за вечерята, преди всички да дойдат. Спирам се, когато я виждам наведена пред хладилника и търсеща нещо. Отново е с онази синя рокля. Не ми е приятно, когато Лоран е прав. Очите ми бавно се плъзват от роклята към загорелите и крака и след това отново нагоре. Издишам шумно и започвам да обмислям да я помоля да облече нещо друго. Не съм сигурен, че мога да се справя с това тази вечер. Особено когато Маги пристигне. Сидни се изправя, отдръпва се от хладилника и се обръща към плота. Забелязвам, че говори, но не говори на мен. Изважда една купа от хладилника и устните й се движат, затова, съвсем естествено, погледът ми обхожда останалата част от апартамента, за да видя с кого говори. И точно в този момент и двете половини от сърцето ми, които по някакъв начин все още ги свързва малка, тънка нишка, се скъсват и отделят изцяло. Маги стои пред вратата на банята и ме гледа настойчиво. Не мога да разгадая изражението й, защото за първи път я виждам такава. Тази половина от сърцето ми, която й принадлежи, веднага изпада в паника. Опитай се да изглеждаш невинен, Рич. Опитай се да изглеждаш невинен. Ти само я погледна, нищо друго. Усмихвам се. Ето го и моето момиче, казва ми със знаци, докато вървя към нея. Фактът, че по някакъв начин успявам да прикрия чувството си на вина, сякаш разсейва притесненията й. Усмихва ми се в отговор и обвива ръце около врата ми, когато отивам до нея. Плъзгам ръце към талията и я целувам за първи път от две седмици. Господи, колко ми липсваше! Чувствам се толкова добре с нея. Толкова познато. Уха е страхотно, вкусът ти е страхотен, тя е страхотна. Толкова дяволски ми липсваше. Целувам я по бузата, по брадичката и по челото и се радвам, че съм толкова облегчен, че тя е тук. През последните няколко дни бях започнал да се страхувам, че реакцията ми следващия път, когато я видя, няма да е такава. Трябва спешно да отида до тоалетната. Шофирах дълго време. Прави гримаса и посочва вратата зад нея и аз и давам още една бърза целувка. След като влиза в банята, бавно се обръщам, за да преценя реакцията на Сидни. Бях възможно най-директен и искрен с Сидни относно чувствата си към Маги, но зная, че едва ли е лесно да ме вижда с Маги. Само че няма измъкване от това положение. Трябва ли да пожертвам връзката си с Маги, за да пощадя чувствата на Сидни? Или трябва да пожертвам чувствата на Сидни, за да пощадя връзката си с Маги? За съжаление, няма средно положение. Няма правилен избор. Действията ми се разделят точно по средата, също като сърцето ми. Обръщам се към нея и погледите ни се срещат за кратко. Тя се съсредоточава отново върху тортата пред нея и слага свещи. Когато е готова, се усмихва и отново поглежда към мен. Вижда притесненото ми изражение, затова потупва гърдите си и прави знак с ръка, че всичко е наред. Тя ме успокоява, че е добре. Всяка вечер се налага буквално да се отлепя от нея, след това се натискам с приятелката си точно пред нея и тя успокоява мен. Нейното търпение и разбиране в тази прецакана ситуация би трябвало да ме радва, но ефектът е точно обратният. Разочарован съм, защото това ме кара да я харесвам още повече. Всичко щеше да е прекрасно, ако не беше толкова гадно. Звезда, звезда, звезда. Странното е, че Маги и Сидни сякаш се забавляват заедно в кухнята, докато приготвят продуктите за чили. Не можех да стоя до тях, затова се оттеглих в стаята си, като обявих, че имам доста да наваксвам с работата си. Сидни може и да е добра актриса, но аз не съм. Чувствах се неловко всеки път, когато Маги ме целуне, седне в скута ми или прелъстително прокара пръсти по гърдите ми. А това нейно поведение, като се замисля, е малко странно. По принцип никога не е така любвеобилна, когато сме заедно, така че по всяка вероятност им се опитва да пази територията си, или тя и Сидни вече са започнали да пият от онази бутилка за почистващ препарат. Маги влиза в стаята точно когато затварям лаптопа си. Коленичи до ръба на леглото, навежда се напред и се приближава към мен.
Гледаме с палава усмивка, затова оставям лаптопа и се усмихвам. Плъзва се върху тялото ми, докато лицето й се изравнява с моето, след което ме прекрачва и сяда върху мен. Повдига вежда и накланя глава. Ти зяпаше дупето й. По дяволите. Надявах се, че този момент е минал и заминал. Засмивам се и обхващам задните части на маги с ръце и я придърпвам по-близо. Пускам я и слагам ръцете си пред нея, за да й отговоря. Излязох от стаята си и точно срещу мен беше насочено женско дупе. Аз съм мъж. Ние, мъжете, за съжаление, забелязваме такива неща. Целувам я по устните и след това се отдръпвам. Тя не се усмихва. Тя е много симпатична, казва ми маги. И красива. И забавна. И талантлива. И... Несигурността, с която са изпълнени думите й, ме кара да се чувствам като негодник, затова хващам ръцете й. Но тя не е ти, казва ми. Никой никога няма да бъде като теб, маги. Никога. Тя се усмихва вяло, слага длани от двете страни на лицето ми и бавно ги спуска по шията ми. Навежда се напред и притиска устни към моите така силно, че почти усещам страха й. Страх, който е там по моя вина. Хващам лицето и я целувам с цялата си обич, опитвайки се да направя всичко възможно, за да изтрия тревогите й. Последното, от което се нуждае, е още нещо, което да я стресира. Когато се отделя от мен, на лицето й все още са изписани всички неприятни емоции, от които през последните 5 години се опитвам да й помогна да се отърве. Рич. Прави пауза, след което издиша бавно и контролирано. Нервността в поведението изтяга сърцето ми. Тя отново ме поглежда внимателно в очите. Ти каза ли и за мен? Тя знае ли? Очите й търсят моите за отговор на въпроса, който не би трябвало изобщо да има нужда да ми задава. Не е ли разбрала, що за човек съм досега? Не. Господи, не, маги. Защо да го правя? Това си е твоя история и не е моя работа да я споделям. Никога не бих го направил. Очите й се изпълват с сълзи и тя премигва в опит да ги прогони. Отпускам глава на таблата на леглото. Това момиче продължава да няма представа колко далече бих стигнал заради нея. Вдигам глава от таблата на леглото и я поглеждам твърдо в очите. До края на света, маги, повтарям и нашата фраза. Тя се усмихва тъжно на сила. И обратно. Глава 16, Сидни, някой сваля дрехите ми. Кой, по дяволите, сваля дрехите ми? Започвам да удрям ръката, която дърпа късите ми панталонки надолу към коленете. Опитвам се да си спомня къде съм, защо съм тук и как стигнах до тук. Купон. Торта. Алкохол. Разливане на алкохол по роклята ми. Преобличане. Още алкохол. Много алкохол. Гледах как Рич показва любовта си към маги. Господи, той я обича толкова много. Видях го в начина, по който я гледа от другия край на стаята. Видях го в начина, по който я докосва. В начина, по който общува с нея. Все още усещам миризмата на алкохол. Все още усещам вкуса му, когато плъзна език по устните си. Танцувах. Пих още алкохол. О, пиянската игра. Измислих си собствена самотна пиянска игра, в която всеки път, когато видях колко много Рич обича маги, изпивах по един шот. За съжаление, така се наложи да изпия ужасно много шотове. Кой, по дяволите, сваля късите ми панталонки? Опитвам се да отворя очи, но не съм сигурна, че това помага. Чувствам ги отворени, но в главата ми още е тъмно. О, Боже! Пияна съм и някой ме съблича. Някой се опитва да ме изнасили. Започвам да ритам ръцете, които дърпат късите ми панталонки. Сидни. Извиква някакво момиче. Спри. Смее се. Съсредоточавам се за няколко секунди и ми се струва, че това е гласът на маги. Маги. Тя се приближава и една мека рука прокарва пръсти през косата ми, а леглото до мен хлътва. Стискам очи, след което се насилвам да ги отворя широко няколко пъти, докато най-накрая свикна с тъмното. Тя слага ръцете си на блузата ми и се опитва да я разкопчае. Защо, по дяволите, продължава да сваля дрехите ми? О, Боже! Маги иска да ме изнасили. Удрям ръката и тя ме хваща за китката. Сидни. Засмива се. Цялата си в оповръщано. Опитвам се да ти помогна. Оповръщано. Цялата? Това обяснява зверското главоболие. Но. Не обяснява защо се смея. Защо се смея? Пияна ли съм още? Колко е часът? Питам я. Не зная.
Още е вечер, мисля. Може би полунощ. И само толкова. Тя кима, след което започва да се смее с мен. Повърна върху Бренан. Бренан. Запознала съм се с Бренан. Струва ми се, че е трудно да фокусира погледа си върху лицето ми. Може ли да ти кажа една тайна? Питаме. Кимам. Окей, но сигурно няма да си я спомня, защото мисля, че все още съм пияна. Тя се усмихва и се навежда напред. Толкова е красива. Магия наистина много красива. Не мога да понасям Бриджит, казва тихо. Засмивам се. Маги също започва да се смее и се опитва да издърпа блузата ми, но се смее прекалено силно и се налага да спира, за да си поеме дълбоко въздух. И ти ли си пияна? Питам я. Тя вдишва отново в опит да спре смеха си, след което издиша. Адски пияна. Мислех си, че вече съм съблякла блузата ти, но тя продължава да се връща на мястото си и нямам представа колко блузи си облякла, но... Повдига ръба на рукава на блузата ми, който все още е на ръката ми, и го поглежда объркано. О, Боже, наистина си мислех, че вече съм я съблякла, а ето я отново тук. Изправям се на леглото и помагам да ми съблече блузата. Защо вече съм си легнала, след като е едва полунощ? Тя свива рамене. Нямам представа какво каза току-що. Забавно е. Протягам се към нощното шкафче и включвам лампата. Маги се изплъзва от леглото и се настанява на пода. Ляга по корем с въздишка и започва да движи ръцете си, сякаш прави снежни ангели върху килима. Не искам да си лягам още, казва ми. Обръща се по гръб и поглежда нагоре към мен. Тогава не дай. Казах на Рич да те остави да постоиш и да се забавляваш, защото ни беше наистина забавно, но ти повърна в скута на Бренан и той те накара да отидеш да си лягаш. Изправя се. Да отидем да се позабавляваме още малко. Искам още торта. Подпира се на ръце и се изправя, след което се протяга към ръцете ми и ме издърпва от леглото. Поглеждам надолу към тялото си. Но ти ме съблече, казвам с нацупени устни. Поглежда сутиена и бельото ми. Откъде си купи сутиена? Много е хубав. Джейси Пени. О, Рич харесва сутиени, които се закопчават отпред, но твоят е много сладък. Искам един такъв. Трябва да си купиш, казвам с усмивка. Ще бъдем близначки по сутиени. Издърпваме към вратата. Да отидем да видим дали на Рич му харесва. Искам да ми купи такъв. Усмихвам се. Надявам се, че ще му хареса. Добре. Маги отваря вратата на стаята ми и ме изблъсква пред себе си в дневната. Рич. Извиква. Засмивам се, защото не зная защо вика. Той не може да я чуе. Хей, Уорън, казва му Хилена, след като го виждам на дивана. Честит рожден ден. Бриджит е седнала до него и ме зяпа. Оглежда ме отгоре до долу, вероятно с завист, защото сутиенът ми е толкова хубав. Уорън клати глава и се смее. Казваш ми го за 50-ти път тази вечер, макар че сега е наистина малко по-подходящо да го кажеш, след като вече си облечена в костюма си за рожден ден. Рич е седнал от другата страна на Бриджит. Клати глава също като Уорън. Маги иска да знае дали харесваш сутиена ми, казвам на Рич. Дръпвам ръката на Маги, за да се обърне към него и да му преведе какво казвам. Много хубав сутиен, казва Рич, гледайки го с повдигната вежда. Усмихвам се. След това се намръщвам. Той току-що. Издърпвам ръката си от тази на Маги и отново се обръщам към Рич. Ти наглас ли ми отговори току-що? Той се засмива. А ти не ми ли зададе въпрос току-що? Гледам го с ядосен поглед, особено когато Уорън избухва в смях. О! Мили! Боже! Той не е глух. Лъгал ме е през цялото време. Било е номер. Иска ми се да го удуша веднага. И двамата. Очите ми се напълват с сълзи и в секундата, в която се втурвам напред, една силна ръка хваща китката ми и издърпва ръката ми назад. Обръщам се и поглеждам към. Рич. Обръщам се отново към дивана и поглеждам към. Рич. Уорън вече се превива от смях в скута на Бриджит. Рич номер едно вече също се смее. Само че, когато се смее, не се смее и цялото му лице, както е при Рич номер две. И косата му е по-къса от тази на Рич номер две. И по-тъмна. Рич номер две ме хваща през кръста и ме вдига. Сега съм с главата надолу. Което не е добре за стомаха ми. Лицето ми е обърнато към гърба му, а стомахът ми е прегънат надве през рамото му, докато той ме отнася обратно към стаята ми.
Поглеждам към Уорън и другия мъж, за когото осъзнавам, че е Бренан, след което стискам очи, защото мисля, че май ще повърна върху Рич 2. Слага ме да седна върху нещо студено. Пот. Веднага щом съзнанието ми разбира къде ме е сложил, ръцете ми се протягат напред, докато обхвана туалетната, след което изведнъж ми прилушава, сякаш съм преяла с италианска храна. Той ми държи косата, докато туалетната се пълни с съдържанието от онази бутилка от почистващ препарат. С момента ми се иска онова в бутилката наистина да беше почистващ препарат. Така нямаше да се налага да чистя след себе си. Нали има страхотен сутиен? Казва маги иззад мен, кикотейки се. Зная, че закопчалката му е отзад, но виж колко симпатични презрамки има. Усещам една ръка върху една от презрамките на сутиена ми. Усещам и как ръката на Ричи я отблъсква. Ръката му се движи и разбирам, че казва нещо на жестомимичен език. Маги пухти. Не искам да си лягам още. Той казва нещо друго, след което тя въздъхва и влиза в стаята му. Когато съм готова, Рич избърсва лицето ми с кърпа. Оставям се гърбът ми да се свлече към ваната и поглеждам към него. Не изглежда особено доволен. Всъщност, изглежда малко ядосен. Това е купон, Рич, измърморвам и отново затварям очи. Ръцете му са под мишниците ми и отново ме носи на някъде. Насочва се към неговата стая. Оставяме на леглото си и аз се претъркулвам и отварям очи. Маги ми се хили от възглавницата до мен. Еха. Гостуване с преспиване, казва с подпинала усмивка. Хваща ръката ми и я задържа в своята. Еха, казвам аз с усмивка. Някой ни завива и двете и затварям очи. Рич. Как успя да се забъркаш в това? Аз и Уорън сме застанали на ръба на леглото ми и се взираме в Маги и Сидни. Те спят. Сидни е прегърнала Маги от към гърба и от лявата страна на леглото, защото дясната страна вече е оповръщана от Маги. Въздъхвам. Това са най-дългите 12 часа в живота ми. Уорън кима, след това ме потупва силно по гърба. Е, казва ми той, иска ми се да можех да остана и да ти помогна да ги върнеш към живота, но предпочитам да се престоря, че имам нещо по-приятно за правене, и да изляза. Обръща се и излиза от стаята ми и точно в този момент влиза Бренан. Ще тръгвам, казва ми. Взех си нещата от стаята на Сидни. Кимам и виждам как погледът му се спира върху Сидни и Маги. Иска ми се да можех да кажа, че ми беше забавно да се запозная с Сидни, но имам усещането, че всъщност не се запознах с истинската Сидни. Засмивам се. Повярвай ми. Не си. Може би следващия път. Махва ми и излиза от стаята. Обръщам се и ги поглеждам, двете половини от сърцето ми, сгушени плътно една в друга в едно легло, изпълнено с ирония. Звезда, звезда, звезда. Прекарвам цялата сутрин, като им помагам, докато се редуват да търчат между коша за буклук и туалетната. Към обяд повръщането на Сидни вече е овладяно и тя се връща в собствената си стая. Вече е късен следобед и давам на Маги течност и с лъжичка, като я насилвам да вземе лекарство. Просто трябва да поспя, казва ми. Всичко ще е наред. Преобръща се и придърпва завивката до брадичката си. Отмествам кичур коса за духото й, след което прокарвам ръка към рамото и чертая кръгове с палеца си. Очите й вече са затворени и се е свила в ембрионална поза. Точно в този момент изглежда толкова крехка, че ми се иска да можех да се увия около нея като пашкул и да я предпазя от всяко лошо нещо на света, което би могло да я сполети. Поглеждам към нощното шкафче, когато екранът на телефона ми светва. Намествам завивката по-плътно върху Маги, навеждам се да я целуна по бузата, след което вземам телефона си. Сидни, не че вече не направи достатъчно, но би ли могъл да кажеш на Уорън да намали звука на порното? Засмивам се и изпращам съобщение на Уорън. Аз, намали звука на порното. Толкова е силен, че дори аз го чувам. Ставам и влизам в стаята на Сидни, за да проверя как е. Тя е легнала по гръб и се взира в тавана. Сядам на ръба на леглото й, протягам ръка към лицето й и отмятам кичур коса от челото й. Тя накланя лице към мен и се усмихва, след което посяга към телефона си. Тялото й е толкова отпаднало, че на човек би му се сторило, че държи 20 кг, когато вдига телефона си, за да ми пише. Вземам телефона от нея и клатя глава, за да й покажа, че трябва просто да си почива. Оставям моя телефон на нощното и шкафче и отново насочвам вниманието си към нея. Главата й е отпусната на възглавницата.
Косата й е на вълни, падащи свободно по раменете й. Прокарвам пръсти през част от изсветлелите от слънцето кичури, като се възхищавам на мекотата им. Тя накланя лице към ръката ми и допира бузата си плътно до нея. Прокарвам палец по скулата и я наблюдавам как затваря очи. През ума ми преминават стиховете, които написах за нея. Чертаеш граници, но ги рушим, за нея тлея, а за теб горя. В какъв човек ме превръща това? Ако не мога да предотвратя влюбването си в друго момиче, заслужавам ли изобщо маги? Отказвам да си отговоря, защото зная, че ако не съм достоен за маги, то не съм и за Сидни. Мисълта да загубя една от двете или направо и двете е нещо, което не мога да се насиля да приема. Вдигам ръка и описвам формата на лицето на Сидни с върха на пръстите си, като ги прокарвам по линията на косата, надолу по челюстта и нагоре по бузата й, докато пръстите ми стигат до устните й. Бавно прокарвам пръсти по устата и усещам топлите вълни, които издиша всеки път, когато ги очертавам. Тя отваря очи и зад тях се крие познатото море от болка. Вдига ръка към пръстите ми. Издърпва ги силно към устата си и ги целува, след това отблъсва ръцете ни и ги поставя върху корема си. Сега вече гледам към ръцете ни. Тя изпъва ръката си с отворена длан, аз правя същото, след което притискам ръцете си. Не съм много добре запознат с човешката анатомия, но мога да се обзаложа, че съществува нерв, който директно свързва дланта с сърцето. Тя преплита изпънатите си пръсти в моите, стиска нежно ръката ми и ръцете ни се сливат в едно, вплетени една в друга. За първи път държа ръката й. Взираме се в ръцете си сякаш в продължение на цяла вечност. Всяко чувство и всеки нерв е съсредоточен в дланите ни, в пръстите ни, в палците ни, които се търкат един в друг. Ръцете ни си пасват идеално, също както и ние с нея. Сидни и аз. Убеден съм, че всеки човек среща друг човек в живота си, чиято душа е напълно съвместима с неговата. Някои ги наричат сродни души. Други – истинска любов. Някои хора вярват, че душата им е съвместима с повече от един човек, и започвам да разбирам колко истина има в това твърдение. От момента, в който срещнах маги, знаех, че душите ни са създадени една за друга, и те наистина са. Няма никакво съмнение за това. Зная обаче, че душата ми е създадена и за тази на Сидни, но че това между нас е и нещо много повече. Нашите души не са просто една за друга, те са в идеален синхрон. Усещам всичко, което тя изпитва. Разбирам мислите й, без дори да се налага да ги казва. Зная, че това, от което има нужда, е точно това, което мога да й дам, и че това, което тя желая да ми даде, е нещо, от което никога не съм осъзнавал, че имам нужда. Тя ме разбира. Тя ме уважава. Тя ме смайва. Тя ме усеща. Нито веднъж, от секундата, в която я срещнах, не ме е карала да смятам неспособността си да чувам за някакъв недък. Само като я погледна и разбирам, че се влюбва в мен. Това е поредното доказателство за това, което трябва да направя и което трябваше да направя доста по-рано. Навеждам се напред неохотно, пресягам се към нощното и шкафче и вземам химикалка. Откъсвам пръстите си от нейните, отварям дланта и написвам, трябва да се изнесеш. Затварям пръстите на дланта й, за да не прочете написаното, докато я гледам, и си тръгвам, оставяйки зад себе си едната половина от сърцето си. Глава 17. Сидни. Гледам как затваря вратата след себе си. Стискам ръката си към гърдите си, изпитвайки ужас от това, което може да е написал. Видях погледа му. Видях болката, съжалението, страха. Любовта. Продължавам да държа ръката си силно стисната към гърдите си, без да прочитам написаното. Отказвам да приема, че думите, написани на дланта ми, каквито и да са, ще заличат и малката частица надежда за нашия някой ден. Звезда, звезда, звезда. Тялото ми потрепва и очите ми се отварят. Не зная какво ме събуди, но бях по средата на дълбок сън. Тъмно е. Изправям се в леглото, притискам ръка към челото си и правя гримаса от болката. Вече не ми е лошо, но никога през живота си не съм била толкова жадна. Имам нужда от вода. Ставам и протягам ръце над главата си, след това поглеждам към часовника. 2:45 сутринта. Слава Богу! Имам още 3 дни, в които да спя и да се възстановявам от този махмурлук. Тръгвам към банята и изведнъж ме обзема непознато чувство. Спирам, преди да стигна до вратата. Не съм сигурна защо спирам, но внезапно започвам да се чувствам не на място. Изпитвам странно усещане точно сега, докато вървя към тази баня.
Вече нямам усещането, че отивам в моята баня. Изобщо нямам усещането, че тя изобщо е моя, за разлика от усещането за банята ми в предишния ми апартамент. Усещах онази баня като моята баня. Сякаш беше отчасти моя. Усещах онзи апартамент като моя апартамент. Усещах всички мебели като моите мебели. Не усещам нищо тук като свое. Освен вещите от двата куфара, които донесох онази първа вечер, не усещам нищо друго тук ни най-малко свое. Скринът? Взет назаем. Леглото? Взето назаем. Телевизия в четвъртък? Взета назаем. Кухнята, дневната, цялата ми стая. Всички те принадлежат на други хора. Имам чувството, че съм взела този живот назаем, докато си намеря по-добър, който да бъде мой собствен. Имам чувството, че вземам всичко назаем от деня, в който се нанесох тук. По дяволите, дори и гадже взех назаем. Рич не е мой. Той никога няма да бъде мой. Колкото и да ме боли да го приема, ми е писнало от тази постоянна, непрекъсната битка с сърцето ми. Повече не мога така. Не заслужавам да се самоизмъчвам по този начин. Всъщност, мисля, че трябва да се изнеса. Да. Единствено като се изнеса, мога да се излекувам, защото просто вече не мога да живея близо до Рич. Не и с това, което присъствието му ми причинява. Чули ме, сърце? Сега сме квит. Усмихвам се, като осъзнавам, че най-накрая ще мога да поживея сама. Изпълнена съм с чувство на удовлетвореност. Отварям вратата на банята и светвам лампата. След което веднага се свличам на коленете си. О, Боже! О, не! Не, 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 не! Хващам я за раменете и я обръщам, но тялото й е отпуснато. Очите й са обърнати, а лицето й е бледо. О, Боже! Рич! Изпълзявам над нея и се пресягам към вратата на банята към стаята му. Крещя името му толкова силно, че имам чувството, че гърлото ми се разкъсва. Няколко пъти се опитвам да завъртя бравата, но ръката ми продължава да се хлъзга. Тя започва да се гърчи, затова се втурвам към нея и повдигам главата й, след това долепям ухо към устата й, за да се уверя, че диша. Ридая и продължавам да крещя името му, отново и отново. Зная, че не може да ме чуе, но се страхувам да пусна главата й. Маги! Изплаквам. Какво правя? Не зная какво да направя. Направи нещо, Сидни. Внимателно поставям главата й върху пода и се обръщам. Хващам бравата на вратата по-здраво и се издърпвам, за да стана на крака. Отварям вратата на стаята му и се втурвам към леглото, след което скачам върху него и се качвам до мястото, където лежи той. Рич! Изкрещявам и разтърсвам рамото му. Той вдига лакът, за да се защити, докато се преобръща, след това го смъква, след като ме вижда надвесена над него. Маги! Крещя истерично, сочейки към банята. Очите му се спират на празното място до него в леглото му и вниманието му се насочва към отворената врата на банята. Става от леглото и само след няколко секунди вече е коленичил на пода в банята. Преди да успея да се върна в банята, той е поел главата и в ръцете си я придърпва в скута си. Обръща главата си към мен и ми казва нещо на жестомимичен език. Клатя глава, докато сълзите се стичат по бузите ми. Нямам представа какво се опитва да ми каже. Отново се опитва да ми каже нещо и сочи към леглото ми. Поглеждам към леглото, след това го поглеждам безпомощно. Изражението на лицето му става все по-напрегнато с всяка изминала секунда. Рич, не зная какво ми казваш. Удря шкафа на банята си умрук от безсилие, след това вдига ръката си до ухото си, сякаш държи телефон. Трябва му телефона. Втурвам се към леглото и започвам трескаво да го търся на леглото, под завивките, на нощното шкафче. Накрая го намирам под възглавницата му и му го подавам веднага. Въвежда паролата си, за да го отключи, след това ми го подава. Набирам 112, слагам телефона до ухото си и изчаквам да иззвъни, докато коленича до тях. Продължава да държи главата и до гърдите си, а очите му са изпълнени с страх. Гледаме и нервно чака да се свържа. От време на време притиска устни към косата й, докато се опитва да я накара да отвори очи. Веднага щом операторката отговаря, съм засипана с поредица от въпроси, чието отговор не зная. Давам й адреса, защото това е единственото, което зная, и тя започва да ме засипва с още въпроси, които няма как да му предам. Има ли някакви алергии? Повтарям въпроса, зададен от операторката, на Рич. Той вдига рамене и клати глава, тъй като не ме разбира.
Страда ли от някакви заболявания? Той отново клати глава отрицателно, за да ми покаже, че няма представа какво го питам. Има ли диабет? Задавам въпросите на Рич отново и отново, но той не ме разбира. Операторката ме затрупва с въпроси, а аз на свой ред затрупвам Рич с тях, като и двамата сме толкова ужасени, че той не успява да разчете нищо по устните ми. Плача. И двамата сме ужасени. И двамата сме разстроени от факта, че не можем да общуваме. Тя носи ли медицинска гривна? Пита операторката. Вдигам и двете й китки. Не, не носи нищо. Поглеждам към тавана и затварям очи, осъзнавайки, че няма особена полза от помощта ми. Уорън. Изкрещявам. Ставам на крака, излизам бързо от банята и се отправям към стаята на Уорън. Отварям вратата му. Уорън. Изтичвам до леглото му и го разтърсвам, докато държа телефона си в ръка. Уорън. Трябва ни помощта ти. Маги не е добре. Очите му се отварят широко, той хвърля завивката си и скача от леглото. Тикам телефона в ръката му. Обадих се на 112 и не мога да разбера нищо от това, което Рич се опитва да ми каже. Грабва телефона и го слага до ухото си. Тя страда от диабет, обусловен от муковисцидоза, изкрещява бързо по телефона. Муковисцидоза, втори стадий. Диабет, обусловен от муковисцидоза. Вървя след него към банята и гледам как казва нещо на Рич с знаци, докато държи телефона в дланта си, далече от ухото. Рич му отговаря нещо и Уорън се втурва към кухнята. Отваря хладилника, посяга към задната част на втория рафт и изважда един плик. Тича към банята и коленичи до Рич. Оставя телефона на пода и го избутва настрана с коляно. Уорън, тя има въпроси? Изкрещявам, объркана от това, че е хвърлил телефона настрана. Знаем какво да направим, докато дойдат, Сид, казва той. Изважда спринцовка от плика и я подава на Рич. Рич я отваря и поставя инжекция в корема на Маги. Тя диабет ли има? Питам, гледайки безпомощно безмълвния диалог между Уорън и Рич. Не ми обръщат внимание, но аз и не очаквам друго. Изглежда, са напозната и за двамата територия, а аз съм прекалено объркана, за да продължавам да ги гледам. Обръщам се и се подпирам на стената, след което стискам очи в опит да се успокоя. Минават няколко тихи секунди и някой почуква на вратата. Уорън изтичва към вратата, преди изобщо да успея да реагирам. Пуска екипа на бърза помощ вътре и се отмества от пътя им, докато гледа как всички в стаята около мен, изглежда, знаят какво, по дяволите, се случва. Продължавам да се отмествам от пътя на всички, докато накрая краката ми се блъскат в дивана и се сгромолясвам върху него. Вдигат маги на носилката и започват да я носят към вратата. Рич ги следва бързо. Уорън излиза от стаята на Рич и му хвърля чифт обувки. Рич ги обува, след това казва още нещо на Уорън и излиза през вратата след носилката. Гледам как Уорън се втурва към стаята си. Появява се облечен и обут с бейсболната си шапка в ръката. Взема ключовете си от бара и се връща в стаята на Рич. Връща се с чанта с вещи на Рич и се отправя към входната врата. Чакай! Изкрещявам. Уорън се обръща към мен. Вземи телефона му. Ще му трябва. Втурвам се към банята, вземам телефона на Рич от пода и го подавам на Уорън. Ще дойда с вас, казвам, докато обувам една от обувките си до вратата. Не, няма да идваш. Поглеждам към него, до някъде шокирана от грубостта в гласа му, докато обувам и другата си обувка. Започва да дърпа вратата, за да я затвори, преди да изляза, а аз я подпирам с длан. Ще дойда с вас. Казвам отново, с повече решителност в гласа. Той се обръща и ме поглежда с суровия си поглед. Той няма нужда от теб там, Сидни. Нямам представа какво иска да каже с думите си, но тонът му ме вбесява. Избутвам гърдите му и излизам с него. Ще дойда, казвам с тон, нетърпящ възражение. Слизам по стъпалата точно когато линейката потегля. Рич стои с ръце, хванати зад главата, докато гледа как тя се отдалечава. Уорън стига до края на стълбите и веднага, щом Рич го вижда, се втурват към колата. Следвам ги. Уорън се качва на шофьорското място, Рич на мястото до него. Отварям задната врата и я затварям след себе си. Уорън потегля от паркинга и ускорява, докато се изравняваме с линейката. Рич е ужасен. Разбирам го по начина, по който е обвил ръце около себе си и клати коляното си, по това, че си играе с ръкава на блузата си и хапе ъгълчето на долната си устна.
Все още нямам представа какво има на магия и съм оплашена, че може би тя не е добре. Все още ми се струва, че това не е моя работа, а и със сигурност няма да попитам Лоран какво се случва. Нервността, която излъчва Рич, кара сърцето ми да се къса заради него. Премествам се към ръба на задната седалка, протягам се напред и слагам утешително ръка на рамото му. Той вдига ръката си към моята и я хваща, след което леко я стиска. Искам да му помогна, но не мога. Не зная как. Мисля само за това колко безпомощна се чувствам, колко много го боли и колко съм оплашена, че може да загуби маги, защото е болезнено ясно, че това ще го съсипе. Вдига и другата си ръка към моята, която все още е хванала рамото му. Отчаяно притиска и двете си ръце около моята, след което накланя глава към рамото си. Целува ръката ми и усещам как по лицето ми се стича сълза. Затварям очи и притискам чело към задната част на седалката му и заплаквам. Звезда, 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 в чакалнята сме. Всъщност аз и Лоран сме в чакалнята. Рич е с маги, откакто пристигнахме преди час, а Лоран не ми е проговорил и дума. Което е и причината и аз да не говоря с него. Очевидно има някакъв проблем с мен, а в момента не съм в настроение да се защитавам, защото не съм направила абсолютно нищо на Лоран, което да изисква това. Отпускам се назад на стола си и отварям търсачката на телефона, любопитна да разбера това, което Лоран каза на операторката на 112. Написвам диабет, обусловен от муковисцидоза в полето за търсене. Очите ми се спират на първия резултат – овладяване на диабет, обусловен от муковисцидоза. Кликвам върху линка и статията обяснява различните видове диабет, но почти нищо повече. Чувала съм за заболяването муковисцидоза, но не съм достатъчно запозната, за да съм наясно по какъв начин засяга маги. Отварям линка в лявата част на страницата, на която пише «Какво е муковисцидоза?». Сърцето ми започва да бие трескаво, а сълзите ми да се стичат, докато прочитам еднаквите думи, които се показват на всяка една от многобройните страници, които отварям. Генетично заболяване на белите дробове. Живото застрашаващо. Съкратена продължителност на живота. Няма известно лечение. Преживяемост до около 35 годишна възраст. Неспособна съм да продължавам да чета през всичките сълзи, които отронвам за маги. За Рич. Затварям браузъра на телефона си и очите ми са привлечени от ръката ми. Прочитам непрочетените думи с почерка на Рич, написани на дланта ми. Трябва да се изнесеш. Рич, и Лоран, и Сидни скачат на крака, когато се появявам зад ъгъла към чакалнята. Как е тя? Пита Лоран със знаци. По-добре. Вече е в съзнание. Лоран кима, а Сидни мести поглед между двама ни. Лекарят казва, че алкохолът и обезводняването вероятно са причинили. Спирам да говоря на жестомимичния език, тъй като устните на Лоран са стиснати в тънка линия, докато той гледа обяснението ми. Кажи и какво се случва, казвам му, като кимам с глава към Сидни. Лоран се обръща и поглежда Сидни, след което отново съсредоточава вниманието си върху мен. Това не я засяга, казвам и отново със знаци. Какъв, по дяволите, е проблемът му? Тя се притеснява за маги, Лоран. Определено я засяга. А сега и преведи това, което казвам. Лоран клати глава отрицателно. Тя не е тук заради маги, Рич. На нея не и пука как е маги. Тя се притеснява единствено за теб. Потискам гнева си, след това бавно пристъпвам напред и заставам точно срещу него. Предай и думите ми. Сега. Лоран въздъхва, но не се обръща към Сидни. Взира се право в мен, докато говори едновременно превежда на жестомимичен език. Рич казва, че маги е добре. В съзнание е. Цялото тяло на Сидни се отпуска от успокоение, тя слага ръце зад главата си и по лицето и се изписва облегчение. Казва му нещо, а той затваря очи, поема си бързо въздух, след което ги отваря. Сидни иска да знае дали някой от вас има нужда от нещо. От апартамента. Поглеждам към Сидни и клати отрицателно глава. Ще я задържат за една вечер, за да следят кръвната и захар. Утре ще мина през апартамента, ако има нужда от нещо. Ще остана за няколко дни при нея от тях. Лоран предава казаното отново, а Сидни кима. Вие двамата се прибирайте и си починете. Лоран кима. Сидни прави крачка напред и ме прегръща силно, след което се отдръпва. Лоран започва да се обръща към изхода, но аз го хващам за ръката и го карам да ме погледне отново.
Не зная защо си ядосан, Уорън, но моля те, не се дръж като негодник с нея. Аз вече се държах достатъчно като такъв. Той кима, те се обръщат и си тръгват. Сидни поглежда назад през рамо и ми се усмихва с тъжна усмивка. Обръщам се и се връщам в стаята на Маги. Горната част на леглото и сега е леко повдигната и тя гледа към мен. На ръката ѝ е поставена система, за да се възстанови балансът от течности в организма ѝ. Главата ѝ бавно се завърта по възглавницата, докато очите ѝ ме следват из стаята. Съжалявам, казва ми. Клатя глава, без ни най-малко да искам или да имам нужда от каквото и да било извинение от нея. Не дай. Не се чувствай виновна. Както обичаш да казваш, ти си млада. Младите хора правят откачени неща, като да се напиват и да страдат от махмурлук, както и да повръщат в продължение на цели 12 часа. Тя се засмива. Да, но както ти обичаш да казваш, може би не и младите хора, страдащи от живота застрашаващи заболявания. Усмихвам се, отивам до леглото и, след което придърпвам един стол до него и сядам. Идвам в Сан-Антонио с теб. Ще остана за няколко дни, докато се уверя, че мога да те оставя сама. Тя въздъхва и обръща глава, гледайки право към тавана. Аз съм добре. Просто проблем с инсулина. Обръща се отново с лице към мен. Не можеш да ми бъдеш бавачка всеки път, когато това се случи, Рич. Челюстта ми се свива, когато казва да ми бъдеш бавачка. Не съм ти бавачка, Маги. Аз те обичам. Грижа се за теб. Има разлика. Тя затваря очи и клати глава. Уморена съм от воденето на един и същи разговор отново и отново. Да, аз също. Облягам се на стола и скръствам ръце пред гърдите, докато я гледам. Отказът ти от помощ до този момент беше разбираем, но тя вече не е тинейджерка и не мога да разбера защо не позволява нещата между нас да се развият. Навеждам се напред и докосвам ръката й, за да ме погледне и да види какво имам да й казвам. Трябва да спреш да си такъв инат и така решена да си самостоятелна. Ако не се погрижиш за себе си, тези кратки престой в болници за по една вечер ще останат в миналото, Маги. Нека се погрижа за теб. Нека бъда до теб. Постоянно се поболявам от тревога. Стажът ти причинява толкова много стрес, да не споменавам и дипломната работа. Разбирам защо искаш да водиш нормален живот и да правиш всичко, което останалите хора на нашата възраст правят, като учене и развиване на кариера. Спирам, прокарвам пръсти през косата си и се концентрирам върху това, което искам да кажа. Ако живеехме заедно, можех да правя толкова повече за теб. Нещата щяха да бъдат по-лесни и за двама ни. И когато се случи нещо такова, ще съм до теб да ти помогна, за да не се гърчиш сама на пода в банята, докато умреш. Дишай, Рич. Окей, това последното беше грубо. Прекалено грубо. Извъртам глава и поглеждам към пода, защото още не съм готов да приема отговора й. Затварям очи и се опитвам да потисна чувството си на безсилие. Маги, казва ми, докато гледам изпълнените и със сълзи очи, обичам те. И ужасно много се страхувам, че при някой от тези случаи няма да си тръгна от болницата с теб в ръцете си. И че вината за това ще бъде моя, защото съм ти позволил да продължаваш да отказваш помощта ми. Долната е уст на трепери и тя я прехапва. Рич, един ден през следващите 10 или 15 години това ще се случи наистина. Ти ще си тръгнеш от болницата без мен, защото независимо колко много ти се иска да бъдеш моят герой, не може да бъда спасена. Не можеш да ме спасиш от това. И двамата знаем, че ти си един от малкото близки, които имам на този свят, затова отказвам да се превръщам в твое бреме, докато не дойде денят, в който изобщо няма да мога да се грижа за себе си. Осъзнаваш ли какво ми причинява това? Да зная, че те натоварвам толкова много? Не живея сама само защото жадувам да бъда самостоятелна, Рич. Искам да живея сама, защото... Сълзите вече се стичат по бузите и тя спира, за да ги избърше. Искам да живея сама, защото просто искам да остана момичето, в което си влюбен. Колкото е възможно по-дълго време. Не искам да бъда твое бреме или твоя отговорност, или задължение. Единственото нещо, което искам, е да бъда любовта на живота ти. Това е всичко. Моля те, приеми, че това е достатъчно за сега. Нека бъде достатъчно, докато дойде моментът, в който наистина ще трябва да обърнеш света заради мен. От гърдите ми се изтръгва ридание, навеждам се и притискам устни към нейните. Отчаяно хващам лицето из двете си ръце и качвам единия си крак на леглото.
Тя обвива ръце около мен, докато аз издърпвам останалата част от тялото си върху нея и правя каквото мога, за да я предпазя от несправедливостта на този подъл, проклет свят. Глава 18. Сидни. Затварям вратата на колата на Рич и следвам Лоран по стълбите към апартамента. Никой от нас не е проговорил и дума на другия по време на шофирането от болницата до дома. Стегнатата му челюст казва всичко необходимо, което в общия смисъл се изразява в не говори с мен. По пътя на връщане насочих вниманието си към прозореца и заседналите в гърлото ми въпроси. Влизаме в апартамента и той хвърля ключовете си на бара, докато аз затварям вратата след себе си. Дори не се обръща, за да ме погледне, когато започва да крачи към стаята си. Лека нощ, казвам. Може и да съм го казала с леко саркастичен тон, но поне не му крещя, майната ти, Лоран. Въпреки, че ми се иска да му кажа точно това. Той спира, след което се обръща с лице към мен. Гледам го нервно, защото каквото и да се кани да ми каже, със сигурност не е лека нощ. Очите му се присвиват и той накланя глава, като я клати леко. Може ли да ти задам един въпрос? Казва накрая, като ме гледа с любопитство. Стига да обещаеш, че повече няма да започваш да задаваш въпроси с въпроса дали може да зададеш въпрос. Иска ми се да се засмея на това, че използвам коментари на Рич, но по лицето на Лоран няма и следа от усмивка. Това само прави нещата още по-неловки. Пристъпвам от крак на крак. Какво искаш да ме питаш, Лоран? Казвам, въздъхвайки. Той скръства ръце пред гърдите си и пристъпва към мен. Преглъщам нервността си, когато той се навежда, за да говори с мен, едва на педя разстояние. Имаш ли нужда просто да правиш секс с някого? Дишай, издишай. Туп, туп, пауза. Туп, туп, пауза. Какво? Казвам втрещена. Сигурна съм, че не съм го чула добре. Той снишава главата си с още няколко сантиметра, докато очите му стигнат до нивото на моите. Имаш ли нужда просто да правиш секс с някого? Казва той, изричайки думите още по-ясно. Защото, ако това е всичко, което искаш, още сега ще те накарам да се наведеш над дивана и така ще те обладая, че повече няма и да си помислиш за Рич. Продължава да ме гледа студено и безчувствено. Помисли, преди да реагираш, Сидни. В продължение на няколко секунди не съм способна да направя нищо друго, освен да клатя глава в недоумение. Защо го казва? Защо ще ми казва нещо толкова обидно? Това не е Лоран. Не зная кой е този задник, който стои пред мен, но определено не е Лоран. Реакцията ми не закъснява и не ми остава време да помисля. Засилвам ръка назад, след което средното ми постижение за целия ми живот се увеличава на 4 удара, когато и юмрукът ми се среща с бузата му. Подяволите! Това заболя. Поглеждам към него и към ръката му, с която е покрил бузата си. Очите му са широко отворени и в тях има повече изненада, отколкото болка. Прави крачка назад, а аз продължавам да го гледам твърдо в очите. Притискам юмрука си към гърдите си, вбесена, че отново ще ме боли ръката. Но не отивам веднага до кухнята, за да взема лед за нея. Може да се наложи да го ударя още веднъж. Объркана съм от очевидния му гняв спрямо мен през последните 24 часа. Умът ми препуска през последните събития, опитвайки се да се сети дали има нещо, което съм казала или което съм му направила, за да го накарам да изпитва такава омраза към мен. Той въздъхва, накланя глава назад и прокарва пръсти през косата си. Не ми дава обяснение за ужасните си думи, а аз се опитвам да разбера какво се случва, но не мога. Не съм направила нищо, с което да заслужа такова грубо отношение. Може би именно в това се крие проблемът. Може би фактът, че не съм направила нищо спрямо него, или с него, е това, което го вбесява по този начин. Ревнуваш ли? Питам. За това ли си се превърнал в такова подло, отвратително жалко подобие на човешко същество? Защото не съм спала с теб. Той прави крачка напред и аз веднага отстъпвам назад, докато падам върху дивана. Навежда се, докато е на нивото на очите ми. Не искам да спя с теб, Сидни. И определено не ревнувам. Отдръпва се от дивана. От мен. Поведението му ме плаши до смърт и ми се иска да си опаковам куфарите, да си тръгна още тази вечер и никога повече да не се видя с тях. Започвам да плача, скрила лице в ръцете си. Чувам как той въздъхва тежко и се сгромолясва на дивана до мен. Издърпвам краката си и отдръпвам коленете си далече от него, свивайки се в най-отдалечения ъгъл на дивана.
Седим така в продължение на няколко минути, а на мен ми се иска да стана и да изтичам към стаята си, но не го правя. Имам чувството, че трябва да поискам разрешение за това, тъй като дори вече не зная дали все още разполагам с стая тук. Съжалявам, казва накрая той, нарушавайки тишината с звук, различен от моя плач. Господи, съжалявам. Просто. Опитвам се да разбера какво, по дяволите, се опитваш да направиш. Избърсвам лицето си с блузата си и го поглеждам. Изражението на лицето му е объркана смесица от тъга и съжаление и не мога да разбера какво чувства. Какъв проблем имаш с мен, Уорън? Винаги съм се държала добре към теб. Дори се държа добре с онази кучка, твоята приятелка, а повярвай ми, за това са нужни доста усилия. Кима в съгласие. Зная, казва той с раздразнение. Зная. Ти си добър човек. Преплита пръстите си и изпъва ръце напред, след което ги връща обратно с тежка въздишка. И зная, че имаш добри намерения. Ти имаш добро сърце. И доста добър десен удар, казва с закачлива усмивка. Предполагам, за това обаче съм толкова ядосен. Зная, че имаш добро сърце, за това се чудя защо, по дяволите, още не си се изнесла от тук. Думите му ме нараняват повече от вулгарните му обиди, които ми хвърли преди около 5 минути. Ако и ти, и Рич сте искали толкова много да си отида, защо и двамата ми го казвате едва сега? Въпросът ми, изглежда, сварва Уорън неподготвен, защото очите му се спират за кратко върху моите, преди отново да извърне поглед. Само че не ми отговаря на въпроса. Вместо това се подготвя да зададе друг. Рич разказва ли ти е историята как се е запознал с маги? Пита той. Клатя глава отрицателно, напълно объркана от посоката на разговора. Бях на 17, а Рич току-що беше навършил 18, казва. Обляга се на дивана и се вглежда в ръцете си. Спомням си, че Рич ми каза, че е започнал да се среща с маги, когато е бил на 19, но си замълчавам и го оставям да продължи. Срещахме се вече от около 6 седмици. Зарежи това. Повече не мога да мълча. Ние. Питам колебливо. Имаш предвид ти, Рич? Не, глупаче. Имам предвид аз и маги. Опитам се да прикрия изумлението си, но той не спира погледа си върху мен достатъчно дълго, за да види реакцията ми. Първоначално маги беше моя приятелка. Запознах се с нея на едно благотворително събитие за деца, които са глухи. Бях там с родителите си, тъй като и двамата бяха членове на комитета. Слага ръце зад главата си и се обляга на дивана. Рич беше с мен, когато я видях за първи път. И двамата си помислихме, че тя е най-красивото създание, което някога сме виждали, но за мой късмет, аз я забелязах около 5 секунди преди него, затова първи казах, че тя е за мен. Разбира се, никой от нас не очакваше изобщо да има някакъв шанс с нея. Имам предвид, виждала си я. Тя е невероятна. Спира за момент, след това изпъва единия си крак на масичката пред нас. Както и да е, през целия ден флиртувах с нея. Опитвах се да я очаровам с привлекателния си външен вид и страхотното си тяло. Засмивам се, но само от учтивост. Тя се съгласи да излезе на среща с мен, затова и казах, че ще я взема в петък вечерта. Излязохме, разсмивах я, върнах я у дома и я целунах. Изкарахме си страхотно, затова я поканих да излезем отново и тя се съгласи. Излязохме на втора среща, след това на трета. Харесвах я. Разбирахме се добре, тя се смееше на шегите ми. Освен това се разбираше с Рич, с което си спечели допълнителни червени точки. Приятелката ми и най-добрият ми приятел трябва да се разбират, в противен случай един от тях ще страда. За щастие, ние всички се разбирахме чудесно. На четвъртата ни среща я попитах дали иска да обявим официално, че имаме връзка, и тя се съгласи. Бях развълнуван, защото знаех, че маги определено е най-красивото момиче, с което съм излизал или с което някога ще излизам. Не можех да позволя да ми се изплъзне, особено преди да сме стигнали до края. Той се засмива. Спомням си, че казах същото на Рич онази вечер. Казах му, че ако на света има момиче, на което желая да отнема девствеността, то това е маги. Казах му, че ако е нужно, бих излязъл и на 100 срещи с маги, за да стигна до края с нея. Тогава той се обърна към мен и ми каза, а ако е нужно да излезеш на 101 срещи? Засмях се, защото не разбирах какво, по дяволите, иска да каже.
В онзи момент не знаех, че я харесва по този начин и никога не разбирах изцяло всички дребни неща, за които ми говореше. Все още е така. Като се върна назад към цялата ситуация и към това, че той седеше и слушаше противните неща, които му разказвах за нея, се изненадвам, че не ме удари по-рано. Ударил те е. Питам. Защо? Защото си му говорил как ще правиш секс с нея. Той клати глава отрицателно и по лицето му преминава сянка от вина. Не, казва тихо. Защото аз наистина спах с нея и я прецаках. Въздъхва, но продължава. Онази вечер бяхме у Ричи Бренан. Маги прекарваше доста време с мен там, а и вече се срещахме от около 6 седмици. Зная, че за едно девствено момиче това не е много време, но за едно момче е дяволски много. Лежахме на леглото един до друг и тя ми каза, че е готова да стигнем до края, но че трябва да ми каже нещо, преди да прави секс с мен. Каза ми, че имам право да зная и че не смята за правилно да продължаваме връзката си, ако не зная всичко. Спомням си, че се паникьосах, защото си мислех, че ще ми каже, че е мъж или някаква друга такава глупост. Поглежда към мен и повдига вежда. Защото, нека си го кажем честно, Сид, има доста привлекателни мъже, изглеждащи като травестити. Засмива се и отново извръща поглед напред. Тогава ми разказа за болестта си, за статистиките при това заболяване. За факта, че не иска да има деца. За това колко време й остава всъщност. Каза ми, че иска да сложи картите на масата пред мен, защото иначе не би било често за човек, който търси сериозна връзка с нея. Каза ми, че вероятността да доживее до 40 или дори до 35 години е малка. Каза, че има нужда да бъде с човек, който разбира това. Човек, който го приема. А ти не искаше да поемеш такава отговорност? Питам го. Той бавно поклаща глава. Сидни, изобщо не ме беше грижа за отговорността. Бях 17 годишно момче, с най-красивото момиче, което някога съм виждал, в леглото си, а единственото, което тя искаше от мен, беше да се съглася да я обичам. Когато спомена думите бъдеще и съпруг и това, че не иска деца, трябваше да положа доста усилия, за да не извъртя очи, защото тогава смятах, че от тези неща ме дели цяла вечност. До тогава щях да съм се срещал с 1 милион момичета. Не можех да мисля толкова далече напред, затова направих това, което според мен би направило всяко момче в същата ситуация. Успокоих я и казах, че болестта й няма значение за мен и че я обичам. След това я целунах, съблякох и дрехите и отнех девствеността. Навежда глава, вероятно от срам. След като тя си тръгна на следващата сутрин, се похвалих на Рич, че най-накрая съм имал възможност да правя секс с девственица. Може и да съм споменал твърде много подробности. Освен това споменах за разговора, който водихме преди това, и му казах всичко за болестта й. Бях брутално, до болка откровен с него. Казах му, че цялата ситуация с нея малко ме плаши и че ще изчакам 2 седмици, преди да скъсам с нея, за да не изглеждам чак такъв негодник. Именно тогава той ме спука от бой. Отварям широко очи от учудване. Добре е направил, казвам. Лоран Кима. Да. Очевидно той я е харесвал много повече, отколкото показваше, но просто си държеше устата затворена и ме оставяше да се държа като идиот през всичките 6 седмици, през които се срещах с нея. Трябваше да се усетя какво изпитва, но Рич не е такъв егоист, като мен. Той никога не би направил нещо, с което да предаде приятелството ни, но след онази вечер изгуби голяма част от уважението си към мен. А от това ме заболя, Сидни. Той ми е като брат. Почувствах, че съм разочаровал човека, на когото се възхищавам най-много. И след това скъса с Маги и Рич започна да се среща с нея. И да, и не. През онзи следобед имахме дълъг разговор, защото Рич обича да споделя мислите си и всичко. Заедно решихме, че трябва да спазим неписаните правила на мъжкото приятелство и че не би било добре за нас, ако той започне да ухажва и да се среща с момиче, което току-що съм прецакал. Но той я харесваше. Харесваше я много и въпреки, че знаех, че му е трудно, изчака изтичането на срока, преди да я покани на среща. Срок. Лоран Кима. Да. Не ме питай как стигнахме до него, но постигнахме съгласие, че 12 месеца са достатъчно време, преди да може да предприеме нещо спрямо Маги. Решихме, че тогава няма да бъде толкова странно, ако той пожелае да я покани на среща.
До тогава тя може да се е срещала с други хора и така няма да отиде направо в леглото на Рич от моето. Дори и да бях в състояние да се опитам да приема нещата нормално, би било твърде странно, ако се случи точно това. Дори и за нас. Маги знаеше ли какво изпитва той към нея? По време на тези 12 месеца? Лорен клати глава отрицателно. Не, Маги така и не разбра, че я е харесвал по този начин. Той я харесваше толкова много, че не излезе с нито едно момиче през целия период от 12 месеца, който го накарах да изчака. Беше оградил датата в календара си. Веднъж го видях в стаята му. Нито веднъж не спомена името й, нито веднъж не попита за нея. Но със сигурност знаех, че в деня, в който този срок изтече, ще почука на вратата й. На нея и от неизвестно време да дойде при нас, особено като се има предвид, че знаеше, че ще трябва да ме вижда. Но в крайна сметка нещата се наредиха. Накрая тя получи правилния мъж благодарение на постоянството на Рич. Издишам шумно. Леле, казвам. Това се казва отдаденост. Той обръща глава към мен и погледите ни се срещат. Именно, казва твърдо, сякаш току-що съм обобщила всичко, което иска да ми каже. Никога през живота си не съм срещал друго човешко същество с такава отдаденост, като неговата. Той е най-доброто нещо, което ми се е случвало. Най-доброто нещо, което се е случвало на Маги. Издърпва краката си на дивана и застава изцяло с лице към мен. Той е преминал през ада и обратно за това момиче, Сидни. Всички болнични престой, шофирането до дома и обратно, за да се погрижи за нея, това, че й обещава света и се отказва от адски много неща от своя страна. И тя го заслужава. Тя е едно от най-чистите и най-безкористни създания, които съм срещал, и ако изобщо на този свят има двама души, които заслужават да бъдат заедно, то това са именно те. Замълчава за момент. Затова ме боли, когато виждам как те гледа. Видях как се гледате по време на купона онази вечер. Видях ревността в очите му всеки път, когато говореше с Бренан. Никога преди не съм го виждал да се бори срещу избора си или жертвите, които е направил за Маги, преди да се появиш. Той се влюбва в теб, Сидни, и зная, че си наясно с това. Познавам го много добре и зная, че той никога няма да се раздели с Маги. Той я обича. Никога не би и причинил това. Затова, когато го виждам как се разкъсва заради онова, което изпитва към теб, и знаейки, че неговата съдба е Маги, просто не разбирам защо все още си тук. Не разбирам защо му причиняваш толкова много болка. Всеки ден, в който ти продължаваш да си тук, а той те гледа по същия начин, по който гледаше Маги, ме кара да изпитвам желание да те избутам през проклетата врата и да ти кажа никога да не се връщаш. И зная, че ти не си виновна. Зная го. По дяволите, до тази вечер ти не знаеше и половината от това, през което преминава той. Но сега знаеш. И колкото и да съм привързан към теб и да смятам, че си една от най-яките мацки, които съм срещал, не искам повече да те виждам. Особено сега, след като знаеш истината за Маги. Прости ми, ако съм груб, но не искам да ти минава през ума, че любовта, която изпитваш към Рич, е достатъчна, за да издържи до деня, в който Маги ще умре. Защото Маги не умира, Сидни. Маги живее. Ще бъде сред нас доста по-дълго, отколкото сърцето на Рич ще те помни. Скривам лице в ръцете си и се разтърсвам от ридания. Лорен ме прегръща и ме придърпва към себе си. Не зная за кого плача в момента, но сърцето ме боли толкова много, че ми се иска да го изтръгна от проклетите си гърди и да го хвърля през терасата на Рич, защото именно там започна цялата тази бъркотия. Рич, Маги вече спи от няколко часа, но аз не спя. Обикновено така става, когато съм с нея в болницата. След всичките случаи през последните 5 години, когато съм бил до нея в болницата, се научих, че е много по-лесно изобщо да не спя, отколкото да изкарам няколко часа в полусън. Отварям лаптопа и съобщенията до Сидни, след което и изпращам едно бързо здравей, за да разбера дали е онлайн. Не сме имали възможност да обсъдим това, че я помолих да се премести и ми е неприятно да бъда в неведение дали е добре. Зная, че не е редно в този момент да й пиша, но ми изглежда още по-нередно да оставя нещата недоизказани. Тя ми отговаря почти веднага и тонът ти успява веднага да разсее част от притесненията ми. Не зная защо винаги очаквам, че ще отговори необмислено, след като нито веднъж не е показала липса на зрелост или разбиране спрямо ситуацията при мен. Сидни, да, тук съм. Как е Маги? Аз, добре е. Този следобед ще я изпишат.
Сидни, това е добре. Притеснявах се. Аз, благодаря ти, между другото, за помощта ти с нощи. Сидни, не бях от особена помощ. Имах чувството, че повече пречех, отколкото помагах. Аз не пречеше. Не ми се иска да казвам, какво щеше да се случи, ако не я беше намерила. Изчаквам малко, за да отговори, но тя не го прави. Предполагам, че сме достигнали до момента на този разговор, в който един от нас трябва да засегне темата, която и двамата знаем, че трябва да обсъдим. Чувствам се отговорен за цялата тази ситуация с нея, затова се хвърлям в дълбокото и казвам това, което мисля. Аз, имаш ли минутка? Наистина ми се иска да ти кажа някои неща. Сидни, да, и аз също. Поглеждам отново към Маги, която все още спи и не е помръднала. Този разговор с Сидни в нейно присъствие, колкото и да е безобиден, ме кара да се чувствам неловко. Вземам лаптопа си, излизам от болничната стая и се настанявам в пустия коридор. Сядам на пода до вратата на стаята на Маги и отново отварям лаптопа си. Аз, това, което ценя най-много по отношение на последните няколко месеца, които прекарахме заедно, е фактът, че сме директни един спрямо друг и верни на принципите си, когато става дума за нас. Предвид това, не ми се иска да получиш погрешна представа за причината, поради която е необходимо да се изнесеш. Не искам да си мислиш, че си направила нещо нередно. Сидни, нямам нужда от обяснение. Твърде много се заседях, а ти имаш достатъчно неща, за които да се притесняваш, и не е необходимо да добавяш и мен към тях. Тази сутрин Оран ми намери апартамент, но ще бъде свободен след няколко дни. Може ли да остана до тогава? Аз, разбира се. Когато казах, че е необходимо да се изнесеш, нямах предвид да го направиш буквално днес. Имах предвид да се случи скоро. Преди да ми стане прекалено трудно да продължавам да се отдръпвам от теб. Сидни, съжалявам, Рич. Не исках това да се случи. Зная, че има предвид чувствата, които изпитваме един към друг. Зная точно какво има предвид, защото и аз не исках това да се случи. Всъщност направих всичко възможно, за да го спра, но поради някаква причина сърцето ми така и не го разбра. И тъй като зная, че не съм искал умишлено това да се случи, съм наясно, че не е било умишлено и от нейна страна, и следователно няма за какво да се извинява. Аз, защо се извиняваш? Не се извинявай. Не си виновна ти, Сидни. По дяволите, дори не съм сигурен, че вината е моя. Сидни, е, когато нещо се обърка, обикновено има някой, който е виновен. Аз, в това между нас няма нищо объркано. И именно там е проблемът. Това между нас е прекалено на място. Ние си подхождаме. Всичко, свързано с теб, изглежда толкова правилно, но... Спирам за няколко секунди, за да си събера мислите, защото не искам да казвам нещо, за което после ще съжалявам. Вдишвам дълбоко, след което описвам по най-добрия начин как се чувствам в цялата тази ситуация. Аз, за мен няма съмнение, че ние бихме могли да бъдем идеални един за друг, Сидни. Само че животът ни не е идеален за нас. Минават няколко минути без отговор. Не зная дали съм прекрачил някаква граница с коментарите си, но имах нужда да кажа това, което искам, преди да я пусна да си отиде, независимо от реакцията й. Започвам да затварям лаптопа си, когато изскача ново съобщение от нея. Сидни, ако има нещо, което съм научила от случилото се, то е, че способността ми да се доверявам не е напълно разрушена от хънтеритори, както си мислех в началото. Винаги си бил искрен с мен за това, което изпитваш. Никога не сме заобикаляли истината. Ако не друго, поне положихме заедно усилия, за да намерим начин да променим хода на нещата. Искам да ти благодаря за това. Искрено ти благодаря, че ми показа, че мъже като теб съществуват и че не всеки мъж е като Хантер. По някакъв начин успява да намери начин да ме накара да изглеждам много по-малко виновен, отколкото съм всъщност. Аз не съм и наполовина толкова силен, колкото си мисли. Аз, не ми благодари, Сидни. Не трябва да ми благодариш, защото аз ужасно се провалих в опитите си да не се влюбя в теб. Преглъщам буцата, заседнала в гърлото ми, и изпращам съобщението. Това, което току-що и казах, ме изпълва с много повече вина, в сравнение с онази, която изпитвах вечерта, когато я целунах. Понякога думите имат много по-голям ефект върху сърцето, отколкото една целувка. Сидни, аз се провалих първа. Прочитам последното и съобщение и фактът, че неизбежното ни сбогом е окончателно, ме удря с пълна сила.
Усещам го с всяка частица на тялото си и съм зашеметен от реакцията си. Навеждам глава към стената зад себе си и се опитвам да си спомня какъв беше животът ми, преди Сидни да се появи в него. Животът ми беше хубав. Предсказуем. Изведнъж се появи тя и го разтърси из основи, сякаш през цялото време животът ми е бил крехка и ронлива снежна топка. И сега, когато е настъпил моментът да си тръгне, снегът ще се изравни и животът ми отново ще бъде цял, спокоен и предсказуем. Това би трябвало да ме успокои, но всъщност ме ужасява. Изплашен съм до смърт, че никога няма да изпитвам чувствата, които съм изпитвал през краткото време, когато тя беше част от моя живот. Човек, който е оказал такова влияние върху живота ми, заслужава да се сбогувам с него както трябва. Ставам и се връщам в болничната стая на Маги. Тя все още спи, затова отивам до леглото й, целувам я леко по челото и оставям бележка с обяснение, че отивам до апартамента, за да си взема някои неща, преди да я изпишат. След това тръгвам, за да се сбогувам с другата част от сърцето си. Звезда, звезда, звезда. Пред вратата на Сидни са ми се каня да почукам на нея. Казахме си всичко, което трябваше, и дори доста неща, които може би не трябваше, но просто не мога да си тръгна, преди да я видя за последен път. Докато се върна от Сан-Антонио, тя ще се е изнесла. Нямам планове да я търся повече след днешния ден, затова осъзнаването на факта, че това наистина е сбогуване, ме стяга за гърдите и ми причинява ужасна болка. Ако бях страничен наблюдател на ситуацията, бих си казал, че трябва да забравя за чувствата на Сидни и че трябва да остана верен единствено на Маги. Бих се посъветвал да си тръгва и че Сидни не заслужава да се сбогувам с нея, въпреки всичко, което сме преживели заедно. Но наистина ли нещата в живота са само черни и бели? Може ли ситуацията да се опише просто като правилна или трайна? В цялата тази бъркотия чувствата на Сидни нямат ли значение, въпреки верността ми към Маги? Не ми изглежда правилно просто да я оставя да си отиде. В същото време не е честно спрямо Маги да не я оставя просто да си отиде. Нямам представа как изобщо се забърках в тази каша, но зная, че единственият начин да я оправя, е да прекъсна всякакви контакти с Сидни. От момента, в който държах ръката и снощи, знаех, че няма недостатък на този свят, който би накарал сърцето ми да спре да изпитва чувства към нея. Не се гордея с това, че Маги вече не заема цялото място в сърцето ми. Борих се яростно с това, защото не исках да се случва. И сега, когато битката най-накрая идва към своя финал, дори не съм сигурен дали съм я спечелил или изгубил. Дори не зная на кое от двете се надявам, нито на чия страна съм бил. Почуквам леко по вратата на Сидни, след което опирам длани в касата на вратата и поглеждам надолу, като една част от мен се надява, че тя няма да отвори, а друга част от мен едва се сдържа да не разбие проклетата врата, за да отиде при нея. След няколко секунди вече сме изправени лице в лице и зная, че това е последната ни среща. Сините й очи са широко отворени от страх и изненада, а може би дори мъничко облегчение, когато ме вижда изправен пред нея. Не знае как да приеме факта, че съм тук, но объркването й до някъде ме успокоява. Хубаво е да зная, че не съм сам в това и че двамата изпитваме една и съща смесица от емоции. Заедно сме в тази сложна ситуация. Сидни и аз. Ние сме просто две напълно объркани души, изплашени от едно ужасно нежелано и същевременно неизбежно с Богом. Глава 19. Сидни, успокой се сърце. Моля те, не се вълнувай. Не искам да стои тук пред мен. Да ме гледа с изражение, което отразява собствените ми чувства. Не желая да го боли по начина, по който и мен ме боли. Да му липсвам така, както той ще ми липсва. Не искам да се влюбва в мен така, както аз се влюбвам в него. Точно сега искам той да е с Маги. В този момент желая да иска да бъде с Маги, защото това би направило нещата много по-лесни. Така бих приела, че чувствата ми не са отражение на неговите, а съществуват само от моя страна. Ако нещата не бяха толкова трудни за него, това би ми помогнало да го забравя по-лесно и по-безболезнено да приема избора му. А сега изпитвам двойно по-голяма болка, когато зная, че нашето сбогуване го наранява по същия начин, както и мен. Това буквално ме убива, защото зная, че нищо и никой няма да бъде в такава хармония с живота ми, както той би могъл да бъде. Все едно доброволно се отказвам от единствената възможност животът ми да бъде страхотен и вместо това приемам една посредствена версия на живот, в който Рич няма да участва.
Думите на баща ми отекват в главата ми и започвам да се чудя дали в крайна сметка не е прав. Посредственият живот е пропилян живот. Очите ни остават в тиха прегръдка за няколко секунди, след което и двамата извръщаме поглед и си даваме възможност да усетим с цялото си същество последния ни миг заедно. Очите му внимателно изучават лицето ми, сякаш се опитват да ме запечатат в спомените му. А неговите спомени са последното място, където бих искала да бъда. Бих дала всичко, за да остана завинаги в неговото настояще. Облягам глава на отворената врата и се взирам в ръцете му, които все още са подпрени на касата. Ръцете, които повече няма да видя как свирят на китара. Които никога повече няма да държат моите. Никога повече няма да ме докосват и прегръщат, за да ме слушат как пея. Ръцете, които изведнъж се протягат към мен, обгръщат ме и ме сграбчват в толкова силна прегръдка, че не съм сигурна дали бих могла да се откопча, дори и да се опитам да го направя. Но дори не правя опит да се отдръпна. Отвръщам му. Прегръщам го със същото отчаяние. Намирам утеха в гърдите му, докато неговата буза стои долепена до главата ми. Дишането ми следва ритъма на неговото тежко и неконтролирано поемане на въздух, преминаващо през дробовете му. С тази разлика, че моите вдишвания са на много по-кратки пресекулки благодарение на сълзите, които напират в мен. Тъгата ме поглъща и дори не се опитвам да я потисна, когато от очите ми започват да се стичат огромни сълзи от болка. Плача за края на нещо, което никога не е имало шанс да има начало. За края на нас. Рич и аз оставаме прегърнати за няколко минути. Минути, които не се опитвам да броя, защото ме е страх, че стоим така от прекалено дълго време, за да може да се приеме просто за прегръдка. Явно и той го забелязва, защото плъзва ръце нагоре по гърба ми към раменете ми, след което се отдръпва от мен. Вдигам лице от тениската му и избърсвам сълзите си, преди да го погледна отново. След като погледите ни се срещат пак, отмества ръцете си от раменете ми и колебливо обгръща лицето ми с тях. Очите му изследват моите за няколко секунди и начинът, по който ме гледа, и това, че обожавам да ме гледа така, ме карат да се мразя. Обожавам да ме гледа така, сякаш съм единственото нещо, което има значение в момента. Аз съм единствената, която той вижда. Той е единственият, когото аз виждам. Мислите ми отново се връщат към един от текстовете, които написахме заедно. Купней е единственият мъж да бъда в твоето сърце. Погледът му се мести от устните към очите ми, сякаш не може да реши дали иска да ме целуне, да ме гледа или да говори с мен. Сидни, прошепва той. Притаявам дъх и притискам ръка към гърдите си. При звука на гласа му сърцето ми сякаш се качва в гърлото ми. Аз? Не. Говоря. Добре, казва с тих и несигурен глас. О, мили Боже! Да го чуя да говори, е повече, отколкото мога да понеса. Всяка дума, която достига до ухото ми, е достатъчна, за да подкоси коленете ми. Причината за това обаче не се крие в начина, по който звучи гласът му, или доколко добре изговаря думите. Причината да се чувствам така е, че избира именно този момент, за да проговори за първи път от 15 години. Той спира, преди да довърши това, което иска да каже, и така сърцето и дробовете ми имат възможност да влязат в релси и да започнат да изпълняват жизнените си функции заедно с останалата част от мен. Звучи точно така, както си представях, след като толкова пъти съм чувала смеха му. Гласът му е малко по-дълбок от смеха му, но и някак разфокусиран. По някакъв начин ми напомня за снимка. Мога да разбера думите му, но звучат, все едно не са на фокус. Сякаш гледам снимка, на която човек може да различи основните елементи, въпреки че не са съвсем ясни. Подобно на неговите думи. Влюбих се в гласа му. В разфокусираната картина, която рисува с думите си. В него. Той си поема леко въздух, след което нервно издиша, преди да продължи. Искам. Да чуеш това, казва, докато държи лицето ми в ръцете си. Никога. Няма. Да съжалявам. За теб. Туп, туп, пауза. Вдишай, издишай. Току-що официално загубих битката с сърцето си. Дори не си правя труда да му отговоря с думи. Може да види реакцията ми в сълзите ми. Той се навежда и притиска устни към челото ми. След това отпуска ръцете си и бавно започва да отстъпва назад. С всяко движение, с което се отдалечава от мен, усещам как сърцето ми се разбива. Почти мога да чуя как се разкъсва на парчета.
Долавям как и неговото сърце се разкъсва на две части и се разбива на пода до моето. Макар и да съм наясно, че трябва да тръгва, съм почти готова да го помоля да остане. Искам да падна на колене до разбитите ни сърца и да го помоля да избере мен. Частта от мен, която е загубила всякакво достоинство, иска да го помоли само за една целувка, дори и да не избере мен. Но в крайна сметка печели онази част от мен, която си държи устата затворена, защото знае, че Маги заслужава да бъде с него повече от мен. Държа ръцете си отпуснати, докато той се отдалечава с още една стъпка и се подготвя да се обърне към вратата. Все още се гледаме в очите, но в момента, в който чувам звука на телефона в джоба си, подскачам и бързо отмествам поглед от него. Чувам вибрирането и на неговия телефон в джоба му. Внезапното и едновременно прекъсване от телефоните ни е видно само за мен до момента, в който той вижда, че вземам телефона си и едновременно с това изважда своя от джоба си. Погледите ни се срещат за кратко, но прекъсването от външния свят сякаш ни е върнало обратно към реалността на ситуацията с нас. Обратно към факта, че неговото сърце принадлежи на друга и че това тук продължава да е сбогуване. Наблюдавам го, докато той първи прочита съобщението си. Не мога да отместя очи от него, за да прочета своето. Изражението му бързо придобива измъчен вид от прочетеното и той бавно поклаща глава. Потреперва. До този момент никога не бях виждала с очите си как нечие сърце се разбива на малки парченца. Каквото и да е прочел, то го е разтърсило напълно. Повече не ме поглежда. С едно бързо движение стиска здраво телефона, сякаш е продължение на ръката му, отправя се директно към входната врата и я отваря с замах. Отивам към дневната, запътвам се към входната врата и го гледам с страх. Дори не затваря вратата след себе си, докато взема по 200 пала наведнъж надолу по стълбището и скача от парапета, за да спести още половин секунда в трескавия си устрем да стигне там, за където отчаяно се е втурнал. Поглеждам към телефона си и отключвам екрана. Виждам, че последното входящо съобщение е от номера на Маги. Отварям го и разбирам, че единствените получатели сме аз и Рич. Прочитам го внимателно и веднага разпознавам думите, които е изпратила и на двама ни. Маги, Маги дойде с нощи около час след като се прибрах в стаята си. Бях убеден, че ще нахълташ и ще й кажеш какъв идиот съм заради това, че те целунах. Веднага отивам до дивана и сядам, неспособна повече да придържам тежестта на тялото си. От думите и дъхът ми секва, крайниците ми омекват, а цялото ми достоинство, което мислех, че все още притежавам, отива по дяволите. Опитвам се да си спомня къде Рич първоначално е написал тези думи. Неговият лаптоп. О, не. Съобщенията ни. Маги чете съобщенията ни. Не, не, не. Тя няма да разбере. Ще види само думите, от които ще я заболи. Няма да може да разбере колко много се е борил с себе си Рич заради нея. Получавам още едно съобщение от Маги, но нямам желание да го чета. Не искам да виждам разговора ни през очите на Маги. Маги, никога не съм вярвал, че е възможно човек искрено да изпитва чувства към повече от един човек, но откакто те срещнах, се убедих, че силно съм се заблуждавал. Включвам телефона си на тих режим и го хвърлям на дивана до мен, след което заплаквам, скрила лице в ръцете си. Как можах да й го причиня? Как можах да й причиня това, което ми причиниха, след като зная, че няма по-отвратително нещо на света от това чувство? Никога през живота си не съм изпитвала толкова срам. Минават няколко минути, изпълнени с съжаление, преди да осъзная, че вратата продължава да бъде широко отворена. Оставям телефона си на дивана и отивам да я затворя, но погледът ми е привлечен от таксито, което спира пред жилищния комплекс. Маги излиза от него и поглежда нагоре към мен, докато затваря вратата. Изобщо не съм подготвена да я видя, затова бързо отстъпвам назад извън полезрението й, за да възвърна самообладанието си. Не зная дали трябва да се скрия в стаята си, или да остана тук и да се опитам да обясня, че Рич не е виновен за случилото се. Но как бих могла? Очевидно е прочел разговора ни. Знае, че сме се целунали. Знае, че е признал, че има чувства към мен. Колкото и да се опитам да я убедя, че той е направил всичко възможно, за да не се чувства така, това не оправдава факта, че мъжът, в когото е влюбена, открито е признал чувствата си към друга. Нищо не може да го оправда и се чувствам като пълна идиотка, че съм част от всичко това. Продължавам да стоя до отворената врата, докато тя изкачва стълбите.
Гледаме с сурово изражение. Зная, че най-вероятно не е тук заради мен, затова отстъпвам назад и отварям вратата още по-широко. Гледа в краката си, когато преминава покрай мен, неспособна да продължи да ме гледа в очите. Не я виня за това. И аз не бих могла да се погледна. Всъщност, ако бях на нейно място, щях да се ударя. Насочва се към плота на кухнята и рязко слага лаптопа на Рич върху него. След това отива право в стаята на Рич. Чувам как рови из шкафовете и накрая излиза с чанта в ръка и ключовете за колата си в другата. Продължавам да стоя неподвижно с ръце на вратата. Тя продължава да гледа съсредоточено пода, докато преминава покрай мен, но този път прави бързо движение с ръката си и избърсва една сълза. Излиза, слиза по стълбите и отива право в колата си, без да каже и дума. Искаше ми се да ми каже, че ме мрази. Искаше ми се да ме удари, да ми се разкрещи и да ме нарече кучка. Искаше ми се да ми даде повод да се ядосам, защото точно сега сърцето ми се къса заради нея и зная, че няма нито една проклета дума, която бих могла да кажа, за да я накарам да се почувства по-добре. Зная го със сигурност, защото неотдавна аз бях в ситуацията, в която я поставихме Рич и аз. Току-що я превърнахме в Сидни. Рич, получавам третото и последно съобщение, когато спирам пред болницата. Зная, че е последното, защото е взето от разговора ни с Сидни преди по-малко от 2 часа. Това е последното нещо, което изпратих. Маги, не ми благодари, Сидни. Не трябва да ми благодариш, защото аз ужасно се провалих в опитите си да не се влюбя в теб. Не мога да понеса всичко това. Хвърлям телефона на седалката до шофьорското място и излизам от автомобила, след което спринтирам към болницата и нахлувам право в стаята й. Отварям вратата с трясък и се втурвам вътре, подготвен да направя каквото е необходимо, за да я убедя да ме чуе. Когато влизам, стомахът ми внезапно се свива. Нея я няма. Притискам длани към челото си и крача из празната стая, като се опитвам да измисля начин да върна всичко назад. Тя е прочела всичко. Всеки разговор, който съм водил с Сидни от лаптопа си. Всяко искрено чувство, което съм споделил с нея, шегите ни, всички наши недостатъци, които сме изброявали. Подяволите, как можах да постъпя толкова безотговорно? През целия си 24 годишен живот не съм изпитвал такава омраза. Това е от онзи тип омраза, която напълно обзема съзнанието ти. Ненавист, която оправдава действия, които иначе не може да бъдат оправдани. От онзи тип омраза, която може да се усети с всяка частица на тялото и с всеки милиметър от душата ти. До този момент не я познавах. Никога не съм мразил нещо или някого толкова много, колкото мразя себе си в този момент. Глава 20. Сидни. Плачеш ли? Пита Бриджит без капчица съчувствие, когато влиза през входната врата. Лоран върви плътно зад нея, но спира в момента, в който среща погледа ми. Не зная от колко време стоя неподвижна на дивана, но със сигурност все още недостатъчно, за да асимилирам действителността. Все още се надявам всичко това да е било сън. Или кошмар. Не така трябваше да се случат нещата. Сидни. Казва Лоран колебливо. Знае, че нещо не е наред, защото със сигурност подутите ми и зачервени очи ясно ме издават. Опитвам се да отговоря нещо, но не успявам да изрека нещо смислено. Независимо, че съм част от всичко това, продължавам да смятам, че ситуацията с Рич и Маги не е моя, за да я споделям. За щастие, не се налага Лоран да ме пита какво не е наред, защото появата на Рич ни прекъсва. Той нахълтва през вратата и разсейва вниманието на Бриджит и Лоран от мен. Минава през двамата и се отправя директно към стаята си. Отваря вратата с замах и секунди по-късно излиза през банята. Гледа към Лоран и му казва нещо. Лоран свива рамене и му отговаря нещо, но изобщо не мога да следя разговора им. Когато Рич отново му отговаря, Лоран поглежда право към мен. Какво иска да каже? Пита ме Лоран. Вдигам рамене. Не съм научила жестомимичния език от когато разговаряхме, до сега. Как, по дяволите, бих могла да зная? Не зная откъде идва неоправданият ми сарказъм, но усещам, че Лоран го е очаквал. Той клати глава. Къде е Маги, Сидни? Пита Лоран и посочва компютъра на Рич. Той казва, че компютърът му е бил у нея, затова трябва да е идвала тук, след като е напуснала болницата. Поглеждам към Рич, за да отговоря, но не мога да отрека факта, че изпитвам силна ревност, докато наблюдавам реакцията му, когато става въпрос за Маги.
Не зная къде отиде. Тя просто влезе, остави компютъра ти и си взе нещата. Тръгна преди половия час. Лоран превежда на Рич казаното от мен. Когато приключва, Рич прокарва нервно ръка през косата си, след това прави крачка към мен. В очите му има гняв и болка и започва да ми казва нещо с резки движения на ръцете си. Очевидният му гняв ме кара да потрепера, но разочарованието му спрямо мен ме изпълва с мой собствен гняв. Иска да знае как така просто си я оставила да си тръгне, казва Лоран. Изправям се веднага и поглеждам Рич право в очите. Какво очакваш да направя, Рич? Да я заключа в проклетия грешник? Не можеш да ми се сърдиш за това. Не съм аз тази, която не си е изтрила съобщенията, които не бих искала някой друг да прочете. Не изчаквам Лоран да преведе всичко на Рич. Отивам в стаята си и затръшвам вратата след себе си, след което се свличам на леглото. Няколко секунди по-късно чувам как вратата на стаята на Рич също се затръшва. Звуците оттам обаче не спират с това. Чувам неща, които се разбиват с трясък в стените на стаята му, едно по едно, докато прехвърля яростта си към всеки неодушевен предмет, изпречил се на пътя му. При цялата дандания, която кънти от стаята на Рич, не чувам почукването на моята врата. Вратата се отваря и Лоран влиза вътре. Затваря вратата и обляга гръб на нея. Какво стана? Питаме. Извръщам глава от него, не искам да му отговоря и не искам да поглеждам към него, защото зная, че каквото и да му кажа, ще се разочарова от Рич и от мен. Не искам да се разочарова от Рич. Добре ли си? Гласът му вече е по-близо. Сяда на леглото до мен и слага ръка на гърба ми, за да ме успокои. Неговият опит да ме успокои предизвиква ново избухване в мен и заравям лице в ръцете си. Имам чувството, че се давя, но не са ми останали сили дори да направя опит да се издигна, за да си поема въздух. Каза нещо за съобщение до Рич. Да не би маги да е прочела нещо, което да я е разстроило. Обръщам отново глава към него и го поглеждам. Отиди и попитай Рич, Лоран. Не е моя работа да ти разказвам за маги. Лоран стиска устни в тънка линия, докато кима бавно и замислено. Мисля обаче, че до някъде е и твоя работа. Не е ли? Не е ли всичко това свързано с теб? А и не мога да питам Рич. Никога не съм го виждал такъв и честно казано, съм леко ужасен от него точно в този момент. Но се тревожа за маги и искам да ми кажеш какво се е случило, за да мога да помисля дали мога да помогна по някакъв начин. Затварям очи, докато се чудя как да дам прост отговор на въпроса на Лоран. След това ги отварям и отново го поглеждам. Не му се ядосвай, Лоран. Единственото нередно нещо, което е направил Рич, е, че не е изтрил съобщенията си. Лоран накланя глава и присвива очи с съмнение. Ако това е единственото нередно нещо, което Рич е направил, защо маги го избягва? Искаш да кажеш, че в съобщенията, които е прочела, няма нищо нередно? Че това между вас двамата, каквото и да е било, си е било в реда на нещата? Не ми харесва снисходителният му тон. Изправям се на леглото и се плъзвам назад, за да увелича разстоянието между нас, след което отговарям. Фактът, че Рич беше искрен в разговорите си с мен, не е нещо нередно. Това, че има чувства към мен, също не е грях, когато си наясно колко много се е борил с тези чувства. Хората не могат да контролират поривите на сърцето си, Лоран. Те могат да контролират само действията си и именно това направи Рич. Загуби контрол само веднъж за около 10 секунди, но след това всеки път, когато изкушението подаваше грозната си глава, той се втурваше в обратна посока. Единственото нередно нещо, което Рич е направил, е, че не е изтрил съобщенията си и така не успя да предпази маги. Не успя да я защити от суровата истина, че хората не избират в кого да се влюбят. Могат само да изберат в кого да останат влюбени. Поглеждам към тавана и започвам да премигвам, за да прогоня сълзите. Той избра да остане влюбен в нея, Лоран. Защо тя отказва да го разбере? Това ще го съсипе много повече, отколкото съсипва нея. Свличам се отново на леглото, а Лоран остава до мен, тих и неподвижен. Минават няколко дълги секунди, след което той става и бавно се насочва към вратата на стаята ми. Дължа ти извинение, казва. Извинение за какво? Свежда поглед към пода и започва да пристъпва от крак на крак. Не мислех, че си достатъчно добра за него, Сидни. Бавно вдига поглед към мен. Ти си достатъчно добра. И ти, и маги сте достатъчно добри. За първи път, откакто познавам Рич, не му завиждам.
Излиза от стаята, след като някак си ми е помогнал да се почувствам едновременно малко по-добре и ужасно по-зле. Продължавам да лежа неподвижна на леглото, докато се опитвам да разбера дали отново ще се възобнови звукът от гнева на Рич, но такъв не се чува. Целият апартамент е потънал в тишина. Единственото нещо, което всеки от нас може да долови, е кантенето от мъчителното разбиване на сърцето на Маги. Вземам телефона си за първи път, откакто съм го включила на тих режим, и виждам, че имам пропуснато съобщение от Рич, изпратено само преди няколко минути. Рич, промених си решението. Трябва да се изнесеш днес. Рич, натъпквам няколко неща в една чанта, с надеждата, че наистина ще ми потрябват, щом стигна до къщата й. Нямам представа дали Маги изобщо ще ми позволи да вляза, но единственото нещо, което мога да направя в момента, е да се надявам, защото всяка друга алтернатива е неприемлива за мен. Просто не мога да допусна друго. Отказвам да приема, че това е краят. Зная, че е наранена, и зная, че точно сега ме мрази, но трябва да разбере колко много означава за мен и че не съм имал намерение у мен да се събудят чувства към Сидни. Отново стискам юмруци и се чудя защо, по дяволите, изобщо водих онези разговори с Сидни. Или защо не ги изтрих. Някога не ми беше хрумвало, че Маги може да ги прочете. Предполагам, че поради някаква причина просто не съм се чувствал виновен. Това, което изпитах към Сидни, не се случи, защото го исках. Но чувствата ги има и отказът ми да им се поддам след първата ни целувка ми костваше адски много усилия. По някакъв странно садистичен начин всъщност бях горд със себе си заради това, че успявах да се преборя с тях по начина, по който го правех. Но Маги няма да разбере тази гледна точка на нещата и напълно я разбирам. Познавам я и ако е прочела всички съобщения, то тя е по-разстроена от връзката, която се е развила между мен и Сидни, отколкото от факта, че съм я целунал. Чувствата ми към Сидни не са нещо, което мога да оправдая. Грабвам чантата и телефона си и се отправям към кухнята, за да взема и лаптопа. Когато посягам към плота, забелязвам лист хартия, който се подава от компютъра. Откривам листче, залепено за екрана. Рич, нямах намерение да се ровя в личните ти неща, но когато отворих лаптопа ти, всичко беше отворено пред мен. Прочетох всичко и ми се иска никога да не го бях правила. Моля те, дай ми време да премисля нещата, преди да дойдеш. Ще ти се обадя след няколко дни, когато съм готова да говорим. Маги, няколко дни? Господи, дано не го мисли сериозно. Няма начин сърцето ми да оцелее цели няколко дни. Ще съм късметлия, ако изкарам някак си днешния ден, знаейки как съм я накарал да се чувства. Хвърлям чантата към вратата на стаята си, тъй като известно време няма да ми трябва. Навеждам се напред с пораженско изражение и опирам лакти в плота, мачкайки бележката в ръката си. Поглеждам към лаптопа пред мен. Проклет компютър. Защо, по дяволите, не му бях сложил парола? Защо, по дяволите, не го взех с мен, когато излязох от болницата? Защо, по дяволите, не изтрих всичко? Защо, по дяволите, изобщо писах на Сидни? Никога не съм мразил неодушевен предмет толкова, колкото мразя този компютър. Затварям екрана с трясък и стоварвам юмрука си върху лаптопа с всички сили. Иска ми се да можех да чуя как се пропуква. Желая да мога да чуя звука от юмрука си всеки път, когато го стоварвам яростно. Иска ми се да чуя как се разбива под ударите ми по същия начин, по който усещам разбитото си сърце в гърдите си. Изправям се, вземам лаптопа и го удрям в плота. Съгълчето на окото си виждам, че Лоран излиза от стаята си, но съм прекалено вбесен, за да ме е грижа, че вдигам прекалено много шум. Продължавам да вдигам и удрям лаптопа в плота отново и отново, но това ни най-малко не намалява ненавистта ми към него и освен това не разрушава корпуса му достатъчно. Лоран идва в кухнята и отваря един от шкафовете. Протяга се и взема нещо отвътре, след което едва към мен. Спирам атаките си върху компютъра, поглеждам към него и виждам, че държи чук. С радост го вземам, след това правя крачка назад и стоварвам чука върху лаптопа с цялата си сила. Този път вече виждам пукнатините, които се появяват с всеки удар. Така е много по-добре. Удрям го отново и отново и гледам как парчетата хвърчат във всички посоки. Освен това нанасям доста щети върху плота под обезобразения ми компютър, но не ми пука. Плотовете може да се сменят. Това, което този компютър разрушил Маги обаче, не може да се поправи.
Когато най-накрая от компютъра не остава почти нищо, оставям чука върху плота. Останал съм без дъх. Обръщам се, свличам се на пода и опирам гръб в шкафовете. Лоран обикаля около мен и сяда на пода пред мен, като се обляга на стената зад себе си. По-добре ли се чувстваш? Питаме. Клатя глава отрицателно. Не се чувствам по-добре, от това само се почувствах още по-зле. Сега със сигурност зная, че не ме е яд на лаптопа. Яд ме е на себе си. Ядосен съм на себе си. Има ли нещо, с което мога да помогна? Размишлявам върху въпроса му. Единственото нещо, което би ми помогнало да си върна маги, е да й докажа, че между мен и Сидни няма нищо. За да го докажа, трябва да прекъсна всякакви отношения с Сидни. Това е малко трудно, при положение, че е в съседната стая. Можеш ли да й помогнеш да се изнесе? Питам го. Днес. Лоран накланя брадичка надолу при искането ми и ме гледа с разочарование. Днес. Апартаментът ти ще бъде готов едва след 3 дни. Освен това и трябват мебели и това, което поръчахме тази сутрин, ще бъде доставено едва в деня, в който ще се нанесе. Изваждам портфейла от джоба си и подавам кредитната си карта. Тогава я заведи на хотел. Ще платя стаята й, докато апартаментът ти е готов. Искам да се изнесла, в случай че маги се върне. Не трябва да е тук. Лоран взема картата ми и я гледа втренчено в продължение на няколко секунди, преди отново да ме погледне. Това е малко гадно, предвид че всичко е по твоя вина. Не очаквай от мен да бъда този, който да я помоли да се изнесе днес. Дължиш и поне това. Трябва да призная, че реакцията на Лоран ме изненадва. Вчера изглеждаше, че мрази Сидни. Днес се държи така, сякаш е неин защитник. Вече и казах, че искам да се изнесе днес. Направи ми услуга и помогни да се премести безпроблемно тази седмица. Вземи и всичко необходимо. Хранителни продукти, допълнителни мебели, каквото и трябва. Започвам да се изправям, когато вратата на стаята на Сидни се отваря. Излиза зад нешком, дърпайки двата си куфара. Лоран застава до мен и веднага, щом се обръща и очите и се срещат с моите, тя замръзва на място. Вината за това, което съм я накарал да направи, ме удря с пълна сила, когато забелязвам сълзите в очите й. Тя не го заслужава. Не е направила нищо, с което да заслужи това, което й причиних. Именно това, което изпитвам, знаейки, че съм я наранил, е причината да искам да си тръгне, защото не трябва да ми пука толкова много. Но ми пука. Господи, толкова много ме е грижа за нея. Отмествам поглед от Сидни и отново се обръщам към Лоран. Благодаря ти, че й помагаш, казвам му. Връщам се обратно в стаята си, тъй като не искам да гледам как Сидни излиза през входната врата. Не мога да си представя, че само за няколко часа мога да загубя и нея, и маги, но всъщност именно това се случва. Лоран ме хваща за ръката, за да ме накара да се обърна и да го погледна. Няма ли поне да се сбогуваш с нея? Питаме. Не мога да се сбогувам с нея, при положение, че всъщност не искам да си тръгва. Продължавам към стаята си, благодарен, че не мога да чуя звука от затварянето на вратата зад нея, когато си тръгва. Не зная дали бих могъл да го понеса. Вземам телефона си и лягам на леглото. Намирам номера на маги и изпращам съобщение. Аз ще ти дам толкова време, колкото ти е нужно. Обичам те повече, отколкото можеш да си представиш. Няма да отричам нищо от това, което съм казал на Сидни, защото всичко е истина, особено частта относно теб и това колко много те обичам. Зная, че си наранена, и зная, че те предадох, но моля те. Трябва да знаеш колко много се борих за теб. Моля те, не слагай край по този начин. Изпращам съобщението и притискам телефона до гърдите си. След това заплаквам. Глава 21. Сидни. Нека ги взема, казва Лоран и се навежда, за да вземе куфарите ми. Носи ги надолу по стълбите, а аз го следвам. След като стигаме до колата му, осъзнавам, че дори не зная къде отивам. Не съм мислила толкова напред във времето. Веднага щом Рич ми каза, че иска да се изнеса днес, просто си опаковах нещата и си тръгнах, без да имам какъвто и да е план какво ще правя през следващите 3 дни. Новият ми апартамент не е готов, а ми се иска да можех да отида там. Точно сега желая да бъда възможно най-далече от Рич и маги, от Лоран и Бриджит, от Хантери Тори, от всичко и от всички. Рич ме помоли да те заведа на хотел, докато апартаментът ти стане готов, но има ли друго място, където би предпочела да отидеш?
Уорън вече е седнал на шофьорското място, аз съм на седелката до него. Дори не си спомням кога съм се качила в колата му. Обръщам се, поглеждам го и виждам, че той просто ме гледа втренчено. Колата все още дори не е запалена. Господи, чувствам се толкова жалка. Все едно съм негово бреме. Смешно е, нали? Казвам. Кое? Посочвам себе си с жест. Това. Облягам глава на облегалката за глава и затварям очи. Може би трябва просто да отида при родителите си. Очевидно това не е за мен. Уорън въздъхва. Кое не е за теб? Колежът? Реалният живот? Клатя глава отрицателно. Самостоятелността като цяло всъщност. Хантер беше прав, когато ми каза, че ще ми е по-добре да живея с него, отколкото сама. Поне за това беше прав. Присъствах в живота на Рич по-малко от 3 месеца и успешно разруших из основи връзката му с Маги. Поглеждам към празната му тераса през прозореца на колата. Освен това разруших приятелството му с мен. Уорън запалва колата, след това се протяга и стиска ръката ми. Днешният ден е наистина ужасен, Сид. Наистина, наистина ужасен ден. Понякога е необходимо да преживеем няколко ужасни дни в живота си, за да запазим добрите дни за бъдещето. Пуска ръката ми и излиза от мястото, където е паркирал. А ти си успяла до сега да се справиш, без да се налага да се връщаш при родителите си. Можеш да се справиш още 3 дни. Не мога да си позволя хотел, Уорън. Изхарчих всичките си спестявания за мебели и за депозита за новия апартамент. Просто ме закарай до автогарата. Ще отида при родителите си за няколко дни. Вземам телефона, за да преглътна горчивия хап и да им се обадя, но Уорън го издърпва от ръцете ми. Първо, трябва да спреш да се обвиняваш за това, което се случва между Рич и Маги. Рич е голям човек и може да различи кое е правилно и кое не. Той беше човекът с връзка, а не ти. Второ, трябва да позволиш на Рич да плати хотела ти, защото той е този, който те кара да си тръгнеш без предизвестие. Колкото и да го обичам, смятам, че наистина ти го дължи. Гледам празната тераса, докато се отдалечаваме. Защо ли имам чувството, че от деня, в който се запознах с Рич, се налага да приемам милостинята му? Извръщам поглед от терасата, усещайки как гневът се натрупва в гърдите ми, но дори не зная на кого съм ядосана. Може би на любовта. Мисля, че съм гневна на любовта. Не зная защо имаш такова чувство, казва Уорън, но трябва да спреш. Нито веднъж не си ни молила за каквото и да е. Кимам, като се опитвам да се съглася с него. Може би Уорън е прав. Рич е също толкова виновен за това, колкото и аз. Той е човекът с връзка. Трябваше да ме помоли да си тръгна веднага, що ме разбрал, че започва да изпитва чувства към мен. Освен това трябваше да ми даде повече от 5 минути, за да се изнеса. Накара ме да се почувствам като пречка, вместо като човек, за когото би трябвало да го е грижа. Прав си, Уорън. И знаеш ли какво? Щом Рич плаща, искам да ме заведеш в някакъв хубав хотел. С рум сервис и мини-бар, пълен с малки бутилчици с алкохол. Уорън се засмива. Точно така, момиче. Рич, изминаха 72 часа. 3 дни. Достатъчно, за да измисля още неща, които да кажа на Маги. Достатъчно, за да ме уведоми Уорън, че Сидни вече се е нанесла в другия апартамент. Не ми каза къде, но може би така е най-добре. Освен това тези 72 часа ми бяха достатъчни, за да осъзная, че Сидни ми липсва почти толкова много, колкото ми липсва Маги. И достатъчни, за да разбера, че няма да изтърпя още един ден, без да говоря с Маги. Трябва да зная, че е добре. От момента, в който я изгубих, не правя нищо друго, освен да крача из апартамента. От момента, в който изгубих и двете. Вземам телефона си и го държа в дланта си в продължение на няколко минути, прекалено изплашен, за да изпратя съобщение. Страхувам се какъв ще бъде отговорът ти. Когато най-накрая се престрашавам да напиша съобщение, затварям очи и го изпращам. Аз, готова ли си вече да поговорим за това? Взирам се в телефона си и чакам да ми отговори. Искам да зная дали е добре. Нуждая се от възможност да й обясня своята гледна точка. Фактът, че тя по всяка вероятност си мисли най-лошото, ме погубва и имам чувството, че откакто тя разбра за мен и Сидни, не мога дори да дишам. Маги, никога няма да бъда готова, но трябва да го направим. Вкъщи съм цяла вечер. Напълно готов съм да я видя, но в същото време съм изплашен до смърт.
Не искам да я виждам с разбито сърце. Аз ще бъда при теб след час. Вземам си нещата и веднага се насочвам право към вратата, право към тази половина от сърцето ми, която се нуждае най-много от възстановяване. Звезда, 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 имам ключ за дома й. Даде ми го преди 3 години, но през цялото това време не ми се е налагало да звъня на вратата й. А точно в момента натискам звънеца и това ми се струва странно. Все едно искам разрешение да проникна през невидима бариера, която изобщо не би трябвало да бъде там. Отстъпвам назад от вратата и чакам. След няколко болезнено дълги секунди, тя отваря, поглежда ме за кратко в очите, след което се отдръпва, за да ме пусне да вляза. Докато шофирах към нея, си я представях с разчорлена коса, размазан грим под очите от плач и облечена с пижама, която не е сменяла от 3 дни. Типичното облекло за момиче с разбито сърце, което току-що е загубило цялото си доверие в мъжа, когото обича. Иска ми се наистина да изглеждаше така, както си я представях, вместо по начина, по който всъщност изглежда. Облечена е в обичайните си дънки, а косата е вързана на спретната опашка. По лицето й няма размазан грим и в очите й няма сълзи. Усмихва ми се леко, докато затваря входната врата. Наблюдавам я внимателно, защото не съм сигурен какво да направя. Разбира се, първоначалният ми инстинкт е да я притегля към себе си и да я целуна, но може би първичната ми реакция не е най-доброто нещо. Вместо това изчаквам, докато тя върви към дневната. Следвам я, искайки повече от всичко тя да се обърне към мен и да се хвърли на врата ми. Маги наистина се обръща с лице към мен, преди да седне, но не се хвърля на врата ми. Е, казва ми. Как се прави това? Изражението ѝ е колебливо и изпълнено с болка, но поне пристъпва към въпроса. Зная, че това е трудно за нея. Какво ще кажеш за начало да спрем да се държим, все едно не ни е разрешено да бъдем себе си? Казва ми. Последните 3 дни бяха най-трудните в живота ми и не бих могъл да понеса още 1 секунда, без да те докосна. Не й давам възможност да отговори, преди ръцете ми да се обвият около нея и да я притегля към себе си. Тя не се съпротивлява. Ръцете й са ме обгърнали здраво и веднага, щом докосвам главата из бузата си, усещам, че започва да плаче. Това е маги, от която имам нужда. Уязвимата маги. Онази маги, която все още ме обича, въпреки това, което й причиних. Прегръщам я и я придърпвам към дивана, здраво притисната към мен, и сядам с нея в скута си. Продължаваме да се прегръщаме и никой от нас не знае как да започне разговора. Притискам дълго устни към косата й. Какво ли не бих дал просто да мога да прошепна всичките си извинения в ухото й. Искам да бъде възможно най-близо до мен, когато й казвам колко много съжалявам, но няма как да го направя и едновременно с това да използвам жестомимичния език. Мразя тези моменти от живота, в които бих дал всичко, за да мога да общувам по начина, който толкова много хора приемат за даденост. Тя бавно повдига глава и аз неохотно я оставям да се откопчи от мен. Дланите й продължават да са притиснати към гърдите ми, а тя ме гледа право в очите. Влюбен ли си в нея? Питаме. Не използва знаци, само го изрича. Фактът, че не го превежда, ме кара да си мисля, че е доста трудно дори само да го зададе. Толкова трудно, че може би всъщност не иска да знае отговора и това е причината да не желая да разбера въпроса й. Но аз го разбрах. Хващам двете й ръце, притиснати към гърдите ми, повдигам ги и целувам дланите им, преди да ги пусна, за да й отговоря. Влюбен съм в теб, маги. Изражението й е напрегнато и контролирано. Не това попитах. Извръщам поглед, защото не искам да вижда битката, която водя със себе си, в очите ми. Затварям ги и си напомням, че лъжата няма да ни отведе там, където трябва да бъдем. Маги не е глупава. Освен това заслужава да бъда откровен с нея, какъвто напоследък не съм. Отварям очи и я поглеждам. Не й отговарям с да или не. Вдигам рамене, защото наистина не зная дали съм влюбен в Сидни. Как бих могъл да бъда, след като съм влюбен в маги? Не би трябвало да е възможно сърцето да обича повече от 1 човек в даден момент. Тя извръща поглед и се отдръпва от скута ми. Става и бавно крачи по дължината на дневната и обратно. Мисли нещо, така че и давам време. Зная, че отговорът ми я е наранил, но зная също, че ако я излъжа, това би и причинило по-голяма болка. Накрая се обръща към мен. Мога цяла вечер да ти задавам наистина брутални въпроси, Рич. Не искам да го правя. Имах достатъчно време да премисля ситуацията и имам да ти казвам доста неща.
Ако бруталните въпроси ще ти помогнат, тогава ми ги задай. Моля те. Заедно сме от 5 години и не мога да позволя това да ни раздели. Тя клати глава, след това сяда на дивана срещу мен. Няма нужда да ти задавам тези въпроси, защото вече зная всички отговори. Просто искам да поговорим как ще продължим от тук нататък. Навеждам се напред, мислейки, че определено не ми харесва на къде вървят нещата. Изобщо не ми харесва. Поне ми дай възможност да ти обясня. Не можеш да вземеш решение какво да се случи с нас, без преди това да ме изслушаш. Тя отново клати глава и сърцето ми се свива. Вече зная, Рич. Познавам те. Познавам сърцето ти. Прочетох разговорите ти с Сидни. Вече зная какво ще ми кажеш. Ще ми кажеш колко много ме обичаш. Как би направил всичко за мен. Ще се извиниш, че си започнал да изпитваш чувства към друго момиче, въпреки че си положил всички усилия, за да го предотвратиш. Ще ми кажеш, че ме обичаш много повече, отколкото си мисля, и че връзката ти с мен е много по-важна за теб от чувствата ти към Сидни. Ще ми кажеш, че би направил всичко, за да ми се реваншираш, и че просто трябва да ти дам шанс. Вероятно освен това ще си откровен до болка с мен и ще ми кажеш, че наистина изпитваш чувства към Сидни, но те не може да се сравнят с чувствата ти към мен. Тя става и се премества до мен на дивана. В очите й има следи от сълзи, но вече не плаче. Застава с лице към мен и отново започва да говори. И знаеш ли какво, Рич? Вярвам ти. И разбирам всичко това. Наистина. Прочетох разговорите ви. Сякаш бях точно там, пресяваща всичко, докато вие двамата се опитвате да се борите с това, което се развива между вас. Продължавам да си повтарям да спра да влизам в профила ти, но не мога. Прочетох тези разговори милион пъти. Анализирах всяка дума, всяко изречение, всеки препинателен знак. Исках да намеря тази част от разговорите, която доказва твоето предателство спрямо мен. Исках да намеря момента от разговорите ви, в който се превръщаш в жалко подобие на мъж, като и признаваш, че това, което изпитваш към нея, е чисто сексуално. Господи! Толкова много исках да намеря такъв момент, но не успях. Зная, че си я целунал, но дори и целувката не изглежда такова прегрешение, след като двамата сте я обсъдили толкова открито. Аз съм твоята приятелка и дори аз започнах да намирам оправдания за нея. В никакъв случай не казвам, че това, което си направил, е напълно простимо. Трябваше да я помолиш да се изнесе в секундата, в която си почувствал порив да я целунеш. По дяволите, дори не трябваше да й предлагаш да живее при теб, ако е съществувала дори и най-малката възможност тя да те привлича. Това, което си направил, е нередно във всеки смисъл на думата, но странното е, че имам чувството, че го разбирам. Може би защото те познавам твърде добре, но фактът, че ти се влюбваш в Сидни, е очевиден и аз не мога просто да остана и да деля сърцето ти с нея, Рич. Не мога. Не, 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 не. Бързо я придърпвам към себе си, надявайки се да намеря утеха в нея и да потисна паниката, която ме обзема. Тя може да е с разбито сърце. Може дори да е вбесена или ужасена, но единственото нещо, което не бих и позволил, е да приема нещата. Просто не може да ги приема. Очите ми се изпълват със сълзи, докато я прегръщам, сякаш това по някакъв начин ще я убеди в чувствата ми. Клатя глава отрицателно и се опитвам да я накарам да не довежда разговора до края, който се страхувам, че предстои. Притискам устни към нейните в опит да накарам всичко да изчезне. Държа лицето и в ръцете си и отчаяно се опитвам да й покажа как се чувствам, без да е необходимо отново да се откъсвам от нея. Устните й се разтварят и аз я целувам, нещо, което прави редовно от повече от 5 години, но никога с такава убеденост и страх. Тя има вкус на сълзи, но не съм сигурен чий, защото в момента и двамата плачем. Тя отблъсква гърдите ми, тъй като иска да ми каже нещо, но аз не искам да говори. Не желая да гледам как ми казва, че чувствата ми към Сидни са в реда на нещата. Те не са. Не би трябвало да бъдат изобщо. Изправя се и ме избутва от себе си, след което избърсва сълзите си. Облягам лакът на дивана и закривам устни с треперещата си ръка. Има и още нещо. Има още доста неща, които искам да ти кажа, и трябва да ми дадеш възможност да ги излея, става ли? Отговарям и с едно просто кимване, въпреки че искам да й кажа, че последното нещо, което сърцето ми може да понесе точно в този момент, е да разбера какво има да ми каже. Тя се настанява и издърпва краката си на дивана.
Обгръща ги с ръце и опира бузата си на едното коляно, извърнала поглед от мен. Стои неподвижно и тихо и размишлява. Аз съм пълна развалина, докато седя и чакам. Тя премества ръцете си, които са обгърнали краката й, и бавно вдига глава, за да ме погледне в очите. Помниш ли деня, в който се запознахме? Пита. В очите й се прокрадва лека усмивка и обзелата ме паника бавно отпуска хватката си при приятния спомен. Кимам. Първо забелязах теб, преди да обърна внимание на Лоран. Когато Лоран дойде при мен, се надявах, че го прави заради теб. Помня, че очите ни се срещнаха през неговото рамо, защото исках да ти се усмихна, за да знаеш, че и ти си привлякал вниманието ми по същия начин, както аз съм грабнала твоето. А когато разбрах, че Лоран не идва при мен заради теб, се разочаровах. В теб имаше нещо, което ме привличаше и което липсваше Лоран, но ти не даде вид да изпитваш същото. Лоран беше симпатичен, затова се съгласих да изляза с него, особено след като тогава си помислих, че не те привличам. Затварям очи за миг и попивам думите й. Никога не съм знаел това. Не съм сигурен, че искам да го науча точно в този момент. След няколко безмълвни секунди неохотно отварям очи отново и я оставям да продължи. През краткото време, когато се срещах с Лоран, се случваше ти аз да водим кратки разговори и очите ни да се срещат и изглежда, това те караше да се чувстваш неловко, а аз знаех, че причината за това беше, че започваш да изпитваш нещо към мен. Но твоята преданост към Лоран беше толкова силна, че не би си позволил да направиш нещо по въпроса. Винаги съм ти се възхищавала заради това, защото знаех, че нещата между нас биха се получили много добре. Ако трябва да бъда честна, тайно се надявах да предадеш приятелството си с него и просто да ме целунеш или нещо такова, защото мислех само за теб. Дори не съм сигурна, че бях с Лоран заради Лоран. Мисля, че бях с него заради теб. После, няколко седмици след като Лоран и аз скъсахме, започнах да си мисля, че никога повече няма да те видя, защото ти така и не дойде за мен, както се надявах да се случи. Мисълта за това ме ужасяваше, затова един ден дойдох в апартамента ти. Ти не беше там, но Бренан беше. Мисля, че той знаеше защо съм там, затова ми каза да не се тревожа и че просто трябва да ти дам време. Каза ми за договорката, която имате с Лоран, и че ти наистина изпитваш чувства към мен, но че все още не смяташ, че е редно да направиш нещо. Дори ми показа датата, която си оградил в календара си. Никога няма да забравя как се почувствах тогава и от този момент нататък броях дните до деня, в който ти дойде на вратата ми. Избърсва една сълза. Затварям очи за кратко и полагам усилия да не я притегля отново към себе си и да й покажа уважението си, но ми е толкова трудно. Никога не съм знаел, че е идвала заради мен. Бренан не ми е казвал и точно сега се боря между желанието си да му кажа колко съм бесен, че си е мълчал и колко много го обичам заради това, че е казал на маги какво изпитвам. През онази година на чакане се влюбих в теб. Влюбих се в предаността ти към Лоран. Влюбих се в предаността ти към мен. Влюбих се в твоето търпение и воля. Влюбих се в факта, че не искаше нещата между нас да започнат по неправилния начин. Искаше всичко да бъде възможно най-правилно, затова изчака цяла година. Повярвай ми, Рич. Зная колко ти е било трудно, защото и аз чаках с теб. Вдигам ръка, за да избърша една сълза от бузата й, след което я оставям да продължи. Заклех се, че няма да допусна болестта ми да застане на пътя ни. Не исках да й позволя да ми попречи да се влюбя до уши в теб. Не желаях тя да се превърне в препятствие, което да те отблъсне. Ти беше толкова убеден, че за теб това няма значение, а аз отчаяно исках да ти повярвам. И двамата сме се лъгали. Мисля, че именно болестта ми е нещото, което обичаш най-много в мен. Гърлото започва да ме стяга. От тези думи ме заболя повече, отколкото от всички други. Как може да ти хрумне нещо такова, маги? Зная, че ти звучи абсурдно, защото ти не гледаш на нещата по този начин. Просто си такъв. Ти си предан. Обичаш хората до безкрайност. Искаш да се грижиш за всички около теб, включително за мен, Бренан, Лоран. Сидни. Просто си такъв и след като си разбрал как Лоран се отнасяше към мен тогава, у теб се е зародило желанието да се намесиш и да се превърнеш в моя герой. Не казвам, че не ме обичаш заради самата мен, защото зная, че ме обичаш. Просто мисля, че ме обичаш по грешния начин. Прокарвам длан по челото си в опит да прогоня болката.
Главата ми просто не може да поеме и секунда повече от ужасно грешните неща, които казва. Маги, спри. Ако ще използваш болестта си като извинение, за да се разделиш с мен, не желая да те слушам. Не мога. Говориш така, сякаш имаш намерението да се откажеш от нас, и това ме плаши до смърт. Не дойдох тук, за да се отказваш. Искам да се бориш с мен. Искам да се бориш за нас. Тя навежда глава настрани и бавно я клати в несъгласие. Не трябва да се налага да се боря за нас, Рич. Всеки проклет ден от живота си се боря просто за да оцелея. Трябва да мога да се наслаждавам на това, което имаме, но не мога. Постоянно живея в страх, че ще те разстроя или ядосам, защото си обсебен от идеята да образуваш предпазна преграда около мен. Не искаш да поемам рискове или да правя какаото и да е, което би ми причинило дори и мъничко стрес. Не разбираш защо трябва да уча в колеж, защото и двамата знаем каква е съдбата ми. Не разбираш защо трябва да градя кариера, защото смяташ, че е по-добре просто да те оставя да се грижиш за мен, а аз да не се тревожа за нищо. Не разбираш купнежа ми да преживея нещата, от които хората изпитват онзи прилив на адреналин. Ядосваш се, когато отворя тема за пътуване, защото не смяташ, че това е безопасно за здравето ми. Отказваш да отидеш на турне с брат си, защото искаш да си този, който ще се погрижи за мен, ако се почувствам зле. Отказваш се от толкова много неща в живота си, за да не се налага аз да се отказвам от каквото и да е, и това е толкова задушаващо понякога. Задушаващо? Аз я задушавам? Изправям се и започвам да крача из стаята за няколко секунди, като отчаяно се опитвам да си поема въздух, без който тя продължава да ме оставя. След като се успокоявам достатъчно, за да отговоря, се връщам на дивана и се обръщам с лице към нея. Не се опитвам да те задуша, Маги. Просто искам да те предпазя. Не разполагаме с лукса на времето като останалите двойки. Грешно ли е, че искам да се наслаждаваме на това, което имаме, възможно най-дълго? Не, Рич. Не е грешно. Ужасно много харесвам тази твоя черта, но не я харесвам за себе си. Постоянно имам чувството, че се опитваш да бъдеш мой спасител. Нямам нужда от спасител, Рич. Имам нужда от човек, който няма нищо против да ме гледа как се осмелявам да вляза в океана и който да ме предизвика да плувам, без да се удавя. А ти не би ми разрешил дори да бъда близо до океана. Не си виновен, че не можеш да ми дадеш това. Зная, че това е просто аналогия, но мисля, че я използва като извинение. Мислиш, че това е, което искаш, казва ми. Но не е. Не можеш да ми кажеш, че предпочиташ да бъдеш с някого, който би ти разрешил да рискуваш остатъка от живота си, отколкото с човек, който би направил всичко възможно, за да удължи живота си с теб. Тя издиша шумно. Не мога да разбера дали го прави, защото признава, че съм прав, или е разстроена от това, че греша. Гледа ме право в очите, навежда се напред, след което притиска устни към моите за кратко. В момента, в който протягам ръце към лицето й, тя отново се отдръпва. Откакто се помня, зная, че може да умра във всеки един момент. Не знаеш какво е чувството, Рич, но искам да се опиташ да се поставиш на мое място. Ако през целия си живот знаеш, че може да умреш във всеки един момент, би ли се задоволил само с това да живееш ден за ден? Или би взел каквото можеш от живота? Защото ти искаш просто да живея ден за ден, Рич. Не мога да го направя. Когато настъпи моментът да умра, искам да зная, че съм направила всичко, което някога съм искала да направя, че съм видяла всичко, което съм искала да видя, и че съм обичала всеки го, когато съм искала да обичам. Повече не мога да живея ден за ден, а ти няма да понесеш да останеш до мен да наблюдаваш как правя останалите неща, които бих искала да направя в живота си. Ти прекара последните 5 години от живота си, давайки ми любов, каквато никой друг не ми е давал. През всяка една минута, прекарана с теб, аз ти отвръщах със същата любов. Не искам да се съмняваш в това. Хората приемат толкова много неща за даденост, а аз не искам ти да останеш с усещането, че съм те приела за даденост. Всичко, което правиш за мен, е много повече, отколкото заслужавам, и трябва да знаеш, че това означава страшно много за мен. Но има моменти, в които си мисля, че нашата взаимна отдаденост ни дърпа назад. Пречи и на двама ни да живеем истински. През последните няколко дни осъзнах, че все още съм с теб, защото ме е страх да не разбия сърцето ти. Но ако не намеря сили да го направя, се страхувам, че ще продължа да те дърпам назад.
ще продължа да дърпам себе си назад. Имам усещането, че не мога да изживея живота, който искам, от страх да не те нараня, а ти не можеш да изживееш живота, който искаш, защото сърцето ти е предано до болка. Колкото и да ме боли да го призная, мисля, че може би ще ми е по-добре без теб. Мисля също, че може би някой ден ще осъзнаеш, че и на теб ти е по-добре без мен. Навеждам се, подпирам лакти на коленете си и се извръщам от нея. Не мога да издържа и една дума повече. Всяко нещо, което казва, не само ме пробожда в сърцето, но сякаш пробожда и сърцето вътре в сърцето ми. Изпитвам такава пронизваща болка и съм така дяволски изплашен, защото за една частица от секундата започвам да мисля, че може би тя е права. Може би тя няма нужда от мен. Може би наистина я дърпам назад. Може би не съм героят, който винаги съм се опитвал да бъда, защото точно сега имам чувството, че тя няма никаква нужда от герой. Защо ли би и трябвал? Тя си има човек, който е много по-силен, отколкото аз някога бих могъл да бъда. Тя има себе си. Осъзнаването, че може би аз не съм това, от което тя има нужда в живота си, ме залива като огромна вълна и цялото ми съжаление, вина и срам се сгромолясват върху мен, лишавайки ме и от малкото останала ми сила. Усещам как ръцете й ме обгръщат и я придърпвам към себе си, изпитвайки нужда да я усетя до мен. Обичам я толкова много и всичко, което искам в момента, е тя да го знае, дори и това да не промени нищо. Притискам я към себе си и допирам чело към нейното, и двамата заплакваме, докато сме се хванали един за друг и за всичко, което ни е останало. По бузите й се стичат сълзи, когато сяда в скута ми. Казва: обичам те. След което притиска устни към моите. Държа я до гърдите си, толкова близо, колкото е възможно, без да пропълзя вътре в нея, както се опитва да направи сърцето ми. Той иска да проникне през стените на гръдния и кош и да не си тръгне никога оттам.